21. За Патриси Дан бяхте нота парти в събота вечер беше важно без конкретна причина. Просто повод да празнуват живота с най-близките си и скъпи приятели. За мен купонът беше начин да чествам факта, че животът продължаваше. За мое огромно облегчение, бях завършила проекта за лятната къща на Роксан Сътън. Нещо повече, на другия ден щях да предприема следващата стъпка по загърбването на Кейлъб Скот. Лил ми беше написал съобщение да ми каже, че е запазил маса в малък италиански ресторант в Кеймбридж. Сметнах избора му за отличен, защото в Кеймбридж беше по-малко вероятно да бъдем забелязани, а никой от двама ни не желаеше да привлича внимание към срещата ни. За огромно разочарование на Стела и съобщих как сме решили да не захващаме нищо. Като цяло се чувствах добре. Каквато и остатъчна меланхолия да бях способна да изпитвам, погребах я дълбоко в себе си. Не мога да повярвам, че ме остави да дойда сама на това парти, заявих на Харпър, като притисках мобилния си телефон към ухото, докато пътувах в такси към пристанището. Съжалявам. Заети сме. Не звучеше, сякаш съжалява, и ме загложди безпокойство с кого беше заета. Сигурна ли си в това? Харпър ме удостои с раздразнена въздишка. Казах ти, че му повярвах, като заяви как не се нуждае от наркотиците. Били са за развлечение. Наясно е как се чувствам и ме обича достатъчно да не ги докосва повече. Поклатих глава, защото осъзнах, че любовта наистина подлудяваше хората, лишаваше ги от здрав разум и рационалност, след като беше способна да причини това на приятелката ми. Тревожа се за теб. Не дай. Чуй, трябва да затварям. Харпър. Но тя вече беше затворила. Страхотно. Докато успея да открия яхтата на Патрис на пристанището, просто последвах шумното бъбрене и музиката, вече усещах студа през късата си червена рокля. Освен това бях навъсена заради ситуацията с Харпър. Не бях в настроение за парти. Всичко, което носех със себе си, беше копринен шал, решение, за което вече съжалявах, докато от охраната записваха името ми, за да ме допуснат. Насочих се към непокритата зона на долната палуба и махнах на сервитьор, за да поръчам шампанско. Наоколо се мяркаха няколко души, но по нивото на шума успявах да заключа, че партито се вихреше на горните две нива. Обмислях да сляза от яхтата, за да открия туалетна, когато спасителят ми пристигна в лицето на самата Патрис Данби. Скъпа, ето те и теб. Понесе се надолу по спираловидното стълбище. Беше облечена в елегантен костюм с панталон и аз си завидях за сакото. Стисна ме за раменете и ме целуна по двете бузи. Зашеметяваща, както винаги. Ела, ела. Искам да те запозная с някого. Патрис. Още дори не я бях поздравила. Аз. Мислиш ли, че мога да използвам туалетната? О, няма нужда да изглеждаш засрамена. Бръкна в джоба на сакото си и извади карта. Отключва основната спалня. Посочи към плъзгащите се врати, преди да ми подаде картата. Като свършиш, ще те очаквам на най-горната палуба. Благодарих и се вмъкнах вътре, а гласът ти, докато любезно опътваше гостите, заглъхна, щом затворих. Вътре нямаше никого, защото посетителите не бяха допускани тук. Макар че се съмнявах дали щяха да продължат да уважават личното пространство, щом се напиеха достатъчно. Прекосих малката дневна и зоната на бара, обзаведени с мебели от орехово дърво, скъпа кожа и плюшени тъкани. Бях удивена от факта, че имах приятелка, собственик на луксозна яхта. В съседство с стената, на която беше окачен голям телевизор с плосък екран, имаше тясна врата. Пъхнах картата, видях как червена светлинката стана зелена и натиснах дръжката. Щом пристъпих вътре, направо ахнах. Като интериорен дизайнер бях виждала красиви и предизвикващи възхищение домове. Никога обаче не бях оформила интериора на яхта и нямах представа, че е възможно да изглежда така пищно. Стъпила на дебелия килим, се озърнах из полукръглото помещение. Стените бяха от стъкло с две двойки френски прозорци от всяка страна. Единствената част от стената, която не беше от стъкло, стоеше директно срещу великолепно легло с огромни размери. Стената обгръщаше прекрасна газова камина, която в момента гореше, въпреки че вътре нямаше никого. От двете страни бяха поставени две величествени плюшени кресла. През отблясъците от огъня върху стъклото успявах да зърна палубата за управление отвъд.
Както стоях там и се маех от подобен лукс, изведнъж шторите на прозорците започнаха да се затварят и ме стреснаха. Озадачих се и се озърнах, а на стената близо до вратата открих познатия ми панел. Шторите бяха с таймер. Бяхме монтирали сходна система и в къщата за гости на Патрис. С затварянето на шторите светлината в помещението се приглуши и това създаде романтична и интимна атмосфера. Прекрасно. Припомних си текущите си нужди, престанах да се любувам на интериора и се запътих към портала вляво от мен, който ме отведе в малка мраморна баня в римски стил. Когато излязох от стаята, се погрижих да проверя, че съм заключила след себе си и забързах към горната палуба, за да върна ключа на Патрис. Това обаче не се случи. В мига, щом кръкът ми стъпи на претъпканата с гости и обслужващ персонал палуба, на която имаше разположени бар, шведска маса и малък оркестър, домакинята ме фиксира с поглед. Ела, ела. Имам изненада за теб. Хвана ме за ръката и ме задърпа, като внимателно отместваше хора от пътя си, докато напредваше през тълпата. Боже, тук горе беше ветровито. Усмихвах се извинително към хората, докато ги избутвахме от пътя си и забелязах, че много от жените или бяха сгушени в половинките си, или шаловете им на практика обгръщаха цялата горна част на телата им. Само Патрис би изкарала хората на яхта през май. Фойерверките ще започнат всеки момент, а искам първо да видиш изненадата си, викна Патрис назад към мен. Ето. Дръпна ме по-силно, така че едва не полетях. Олюлях се на високите си токчета и се сблъсках право с изненадата си. Някой ме стисна за раменете, за да ме задържи на място, след което целият въздух напусна тялото ми. Не знам кое ми повлия първо. Познатият одеколон, излъчващата се от него топлина или незабравимото усещане за големите му длани върху мен. Кейлъб. Той се взря надолу към мен, а изражението му беше плашещо свирепо, после хватката му се затегна болезнено. Първата ми мисъл беше, че неотдавна е обръснал късата си брада, защото беше едва на бола. Каквато и да беше втората ми мисъл, тя беше прекъсната от неудържимия купнеж, залял ме, щом срещнах познатите сини очи и видях начина, по който костюмът се издуваше върху бицепсите му. Винаги изглеждаше хубав, но в костюм беше някак грубоват и нецивилизован. Беше толкова секси, че бе почти непоносимо да го гледам. През главата ми прелитаха мисли и безброй въпроси. Защо беше тук? За колко дълго? Но те не бяха важни. В този момент моето силно желание беше приоритет. Потребността да усетя кожата му срещу моята, да вкуси устните му, да го докосвам, той да докосва мен, това ми се струваше като основно и необходимо условие, за да мога да дишам. Лицето ми беше на нивото на масивните му гърди и аз се опрях в тях. Както винаги, само да стоя до него, ме караше да се чувствам дребна, крехка, женствена. Почудих се как изобщо съм си мислила, че някой би могъл да ме накара да се чувствам така, както ме караше да се чувствам той. Подозирах, че го наблюдавам с смесица от неудовлетвореност, негодование и купнеж. Той правеше същото. Смътно осъзнах, че Патрис се извини и се отдалечи, но всичко около мен беше приглушено. Музиката, хората. И вече не усещах студа, защото в мен бушуваше огън. Без нито дума отделих едната му длан от рамото си и обвих пръсти около неговите. Обърнах се и другата му длан също ме пусна. Държеше ме здраво, когато бавно, далеч по-спокойно, отколкото се чувствах, го поведох надалеч от тълпата. Затегнах хватка около ръката му и той стисна моята в отговор, когато поех колебливо по спираловидната стълба. На долната палуба нямаше никого. Отведох го до плъзгащите се врати, в малката дневна и към основната спалня. Изобщо не мислех за правото на лично пространство на приятелката ми или колко безотговорно постъпвам. В този момент напълно егоистично се вълнувах само от две неща. Кейлъб Скот. И страстта ми към него. Извадих картата на Патрис и отворих спалнята. Пуснах ръката на Кейлъб и се обърнах с лице към него, като заедно с това затворих и заключих след нас. За миг останахме взрени един в друг, а гърдите ми видимо се повдигаха и спускаха, докато се опитвах да поема дъх. Отворих уста да кажа нещо, макар да не бях сигурна какво, но вместо това ахнах тихо, защото бях притеглена рязко към него. Вдигна ме, все едно бях безтегловна, и аз обвих крака около кръста му. Роклята ми се набра нагоре, а той се завъртя и ме опря в стената. Устата му потърси моята и аз въздъхнах с нещо, което можех да определя единствено като пълно облегчение.
Учестеното ни дишане изпълни спалнята, когато прекъснахме целувката, за да се вгледаме един в друг с еднакъв купнеж. Дъхът ми секна, когато пръстите му се вмъкнаха под мельото ми. Очите на Кейлъб потъмняха, щом усети колко съм възбудена, а чертите му се изопнаха от въздържание. Но какъвто и контрол да беше упражнявал, той се пречупи. В сакото ми. Портфейлът, нареди. Плъзнах ръка под ревера му и открих портфейла, напъхан във вътрешния джоб. Ръцете ми трепереха, когато го отворих и извадих презерватива. Върнах портфейла обратно и разкъсах опаковката с зъби. Кейлъб го взе нетърпеливо от мен. Разкопча панталоните си и аз ахнах заради пулсиращата топлина между краката му, преди да му позволя да отпусне цялата си тежест върху мен, за да ме задържи срещу вратата. Затегнах бедра около него, а той използва и двете си ръце да сложи презерватива. После пъхна едната си длан под дупето ми, повдигна ме нагоре и плъзна другата по кръста ми, за да я спре собственически върху дясната ми гърда. Забелязах как погледът му стана триумфиращ, когато избута бельото ми настрана и проникна в мен. Беглият дискомфорт, който бях изпитвала, се изпари напълно и беше заменен от насладата, спуснала се надолу по гръбнака и между краката ми, бълбукаща в корема ми, когато усетих тласъците му. Дъхът ми се сливаше с неговия и аз го стиснах здраво през кръста, подканвах го да се движи по-бързо. Все едно имах нужда да постави частица от мен обратно на мястото и, частица, изгубила се, когато той си замина. Кейлъб ускори темпо, сякаш почувствал неотложността. Отметнах глава и я опрях във вратата зад мен, но само секунди по-късно той опря длан в тила ми и ми наложи да се изправя. Очите му блестяха срещу моите и без нито дума разбрах какво казваше. Погледни ме. Виж ме. Това сме ние. Никой друг. Кимнах. Хватката на Кейлъб се затегна и той с устрем отправяше хълбоци към моите. Беше настойчиво, бързо, отчаяно. 6 седмици без него ми се струваха като цяла вечност и не след дълго напрежението у мен достигна точката на пречупване. С още един силен тласък Кейлъб ме сломи. Вопъл, почти крясък, се откъсна от устата ми, а през мен преминаваха вълна след вълна на наслада. Чух протяжния му гърлен стон и пръстите му се забиха болезнено в бедрото ми, когато той също свърши. Кейлъб ме задържа притисната към вратата, докато двамата се опитвахме да си поемем дъх. Чувствах всяка частица от него вътре в мен, върху мен. Познатият мирис изпълни ноздрите ми и почти извика в очите ми сълзи на сладостно облегчение. Гърлото ми се стегна от емоции, които не желаях да идентифицирам. Не е достатъчно, отсече Кейлъб и вдигна очи към мен. Този път не обърнах глава към него, защото се боях какво ще открие в погледа ми. За щастие, той не настоя. Трябва да се махнем от тук. Още имам нужда от теб. Това ме накара да вдигна очи. Имам въпроси. Да, сигурен съм, че е така. Но се съмнявам, че искаш да бъдеш заловена тук. Припомних си какви ги бяхме свършили току-що в личната спалня на приятелката ми и се изчервих. Така. Ами. Най-добре да ме пуснеш долу. Жалко, промърмори той. До момента, когато си тръгнахме от партито на Патрис, бяхме разменили много малко думи. Кейлъб забеляза неудобството ми от мисълта, че се налага да върна ключа на Патрис след нашето очевидно изчезване, така че ми заръча да изчакам на долната палуба, та той да й го предаде и да се извини от името на двама ни. Пътувахме мълчаливо в таксито до моя апартамент, а малко след това се взирах в огромния шотландец, седнал на мъничкия ми диван, с сако, приметнато на облегалката зад него, и с чаша кафе в ръка. Не можех да повярвам колко много желаях отново да му се нахвърля. Но имаше да бъдат задавани въпроси, на които очаквах отговор. Искаш да узнаеш какво прави обратно в Бостън ли? Попита той и ме изгледа изпод мигли по начин, издаващ, че също би предпочел да бъдем в леглото. С отсъствието му някак си бях забравила колко е наситено сексуалното ни привличане. Такива неща бях виждала единствено в книгите и по филмите. Но ето го тук. Беше истинско. И имаше ужасния страничен ефект да ме кара да бъркам желанието с нещо друго. А бърках ли наистина? Не можех да спра да го гледам и не беше само защото исках да долепя тялото си до неговото. Беше ми липсвал. Липсваше ми неговото язвително подсмихване, свирепостта му, изненадващите му изблици на нежност, откровеността. Не казваше много, но като се случеше, успяваше да те накара да обърнеш внимание на думите му.
И по-важното, всичко, изречено от него, имаше смисъл. У Кейлъб имаше безспорна доброта, която аз оценявах и уважавах. Не беше идеален, определено не. Защото у него също така имаше безцеремонна жестокост. Умееше да бъде груб, рязък и болезнено прям. Тези ми заключения ме караха да разбирам, че не става дума за влюбване. Когато си влюбен в някого, не си в състояние да съзреш несъвършенствата му. Когато е по-скоро привличане, все така държиш на човека въпреки недостатъците му. Но прозираш отвъд тях. Аз можех да прозра отвъд недостатъците на Кейлъб. Никога не се бях намирала в близост до мъж, който емоционално ме караше да се чувствам едновременно сигурна и несигурна. Никога нямаше да се налага да се чудя какво чувства Кейлъб към мен, защото той беше директен, без значение дали чувствата му ме разочароваха, или, по-лошо, притежаваха способността да ме наранят. Също така нямаше да ми се налага да се чудя дали ме слуша, когато говоря, защото бях 100% убедена, че го прави. Не винаги се съгласяваше с мен, но винаги слушаше. Харесвах го. Много. Кажи му да си върви, Ава, казах си неочаквано, а кожата по раменете ми настръхна, все едно тялото ми беше доловило опасност. Независимо от това не успях да отворя уста и да му кажа да си тръгне. Въпреки причиненото ми от Ник, някак си се бях озовала тук с Кейлъб. Сърцето ми надделяваше прекалено много в битката с разсъдъка. Зяпаш ме, промърмори той. Ти също го правиш. Устата на Кейлъб се изви в онази усмивка, която обичах и ненавиждах толкова много, и той кимна леко в знак на неохотно съгласие. Вярно е. Установих, че извисявайки се над него, изглеждам почти воинствена, така че седнах на дивана срещу него и подвих крака под себе си. Та, все пак защо си в Бостън? Предложиха ми поста на финансов директор в офиса тук. Убедена съм, че не се справих особено успешно с прикриването на изумлението си, но искрено се надявах поне да бях скрила прилива на надежда. Предложили са ти поста на онзи, когато уволниха? Да. Почти веднага, след като отпътувах от Бостън. Не бяха особено впечатлени от останалите кандидати, а и с престоя си тук бях спечелил доверието им. Пренебрегнах възторжените пеперуди, които пърхаха в стомаха ми, и това колко объркващо ми действаха, и се зарадвах, че гласът ми прозвуча така спокоен и неутрален, когато отговорих. И ти отговори с да. Филиалът в Северна Америка е най-големият в фирмата, Ава. Работата тук е много по-сложна и съответно предлагат двойно заплащане спрямо това, което получавам в Глазгоу. Позицията може да е същата, но е повишение. Внушително повишение и не мога да обърна гръб на подобна възможност. Ами семейството ти? Как би се чувствало семейство, вече изгубило един син, ако другият се мести толкова далече? Кейлъб заби поглед в пода. Да, ще ми липсват. Но заради работата си постоянно ще пътувам, така че ще мога да ги виждам. Брат ми Джейми вече е тук. Планира да отседне при мен за кратко и да се захване с нещо ново. Джейми беше творецът от социалните мрежи. Бях го проверила онлайн. Не беше публикувал своя снимка, а само такива на работата си, а тя беше доста впечатляваща. Разбирах защо е така успял. Чувството му за естетика беше достатъчно различно, за да хване окото, но имаше и комерциална насоченост. Служеше си с смесени техники и имаше много полуабстрактни портрети и пейзажи. Зачудих се дали ще имам шанса да се запозная с брата на Кейлъб, и мигом прогоних тази мисъл, защото това бяха рисковани разсъждения. Тя беше заместена обаче от още по-опасна мисъл. Или по-скоро чувство. Болезнено бодване. От седмици си знаел, че ще се върнеш. Ако човек не познаваше Кейлъб, би могъл да си помисли, че въпросът ми не му е повлиял нито пък леко обвинителния тон, с който беше зададен, но аз започвах да го опознавам. Разчитах стоящото зад внезапната безизразност. Раздразнение. Въпреки всичко не можех да се спра и да не го притисна, защото знаех, че ще бъде честен, дори да не му допадаше това, което щеше да каже. Не си ми казал, защото не си бил сигурен, че искаш нещата да започнат наново. Той се размърда и допи кафето си, преди най-накрая да срещне погледа ми. Сърцето ми вече препускаше и се запитах от кога се бях превърнала в подобен мазохист, че да предизвиквам мъж, който можеше да ме нарани, като се отнесе към мен с типичния си хъплив маниер. Нямаше много време да ти кажа. А и без друго доста ми допадна идеята да те изненадам. И както се оказа.
Очите му помътняха от желание. Идеята беше чудесна. Изпълни ме облегчение и дори го понамразих мъничко, задето притежаваше подобен контрол над тялото и емоциите ми. Изненадата беше много хубава. Не така бих я описал аз. И по посрещането съдя, че ще си повече от доволна да подновим отношенията си. Споменът за поведението ми на яхтата, за онова отприщване на освирепялото ми желание, почти ме накара да се изчервя. Вместо това се изсмях, чувствайки смесица от страх и замайване, задето вече няма да ми липсва и да копнея по него. Беше тук и нямаше да ходи никъде. Кейлъб се надигна рязко, приближи се и взе чашата от ръката ми. Проследих го с поглед, докато вървеше към кухнята, с очи, приковани в задните му части. Ризата му беше прибрана припряно в панталоните, а те му прилягаха идеално и красиво очертаваха стегнатия мускулест задник по начин, който караше зърната да набъбват под сутиена ми. Той остави чашите за кафе в мивката и се върна нехайно при мен. Но онова, което предприе след това, не беше никак нехайно. Коленичи пред мен. И положи ръце на бедрата ми, след което се наведе напред и се вгледа в устните ми. Липсваше ми тази уста, прошепна, преди да улови въпросната уста в целувка, извикала сълзи в очите ми. Сълзи, които храбро прогоних. Това беше най-хубавата целувка в живота ми. Все едно пиеше от мен, дълбоко, бавно и хипнотизиращо, което накара сърцето ми да заблъска бясно в гърдите. Беше типът нежна, секси и обстойна целувка, която объркваше една жена, защото говореше, че за него това е повече от секс. Казваше, че не му е липсвала само устата ми. Липсвала съм му аз. Опрях длани в бодливите му бузи, за да го задържа при себе си, тъй като не желаях целувката да свършва скоро. При това настоятелно съблазняване и начина, по който палците му галеха кожата от вътрешната страна на бедрата ми, усещах как тялото ми се разтапя, податливо и готово за него. Дясната му ръка се премести, за да хване лявата ми китка. Знаех, че намерението му е да постави дланта ми, където я иска най-много, защото не се притесняваше да покаже какво иска от мен, но застина, когато пръстите му потъркаха гривната на китката ми. За мое разочарование, прекъсна целувката, за да извърне глава и да погледне бижуто. Очите на Кейлъб се задържаха върху наниза от диаманти за секунда или две, преди да се върнат на моите. В ледения му взор личеше необичайна усмивка и тя накара дъхът ми да секне. Значи ти харесва. Откъснах очи от неговите и ги насочих към гривната, защото се боях, че ако продължи да ме гледа, ще прозре вътре в мен. Щеше да разбере истината, която се мъчех така упорито да отрека. Много, прошепнах. Усещах очите му да изгарят лицето ми, но задържах моите върху гривната. И после той ме целуна отново, този път по-ненаситно. Нежността си беше отишла и беше заместена от нещо, което идентифицирах като собственическо чувство. Беше свирепа, опустошителна и обсебваща целувка и макар да ме възбуждаше, също така ме ядоса. Нима си мислеше, че е спечелил нещо, като постави тази гривна на ръката ми. За своя ли ме смяташе? Защото никоя жена не би принадлежала истински на мъж, освен ако не знае, че и той и принадлежи в замяна. А Кейлъб Скот не ми принадлежеше. Така че аз се възпротивих на претенциите му, превърнах целувката в битка за превъзходство. Не можех да преценя кой от двама ни тормозеше и измъчваше другия повече, докато целувките и ласките ни ни владяваха. Знаех единствено, че с напредването на вечерта се чувствах като воин, равен с него, че умеех да го карам да примира от желание точно както той ме караше да губя разсъдъка си от страст. В леглото Кейлъб принадлежеше на мен и аз принадлежах на него. Това беше битка без ясен победител. Нямаше спор, че чувствата ми също бяха въвлечени в това, но аз погребах тази истина, защото ми беше ясно, че позволя ли на тези чувства да командват, щях да вляза във война с тях. Война за сърцето на Кейлъб Скот. Война, която знаех, че бих изгубила. 22. Събуди ме шумолящ звук и когато усетих матракът да подскача, се претърколих сънливо и отворих едва очи. След като няколко секунди се мръщих на утринната светлина, най-накрая успях да различа Кейлъб, който обуваше панталоните си. Добро утро, промърморих. Добро утро, миличка, отговори тихо и се усмихна доволно, преди да нахлузи ризата си. Разсъних се, погледнах будилника и видях, че беше едва 9 и нещо. Тръгваш ли си? Не искаш ли закуска? Обещах на Джейми да посетим туристическите забележителности.
трябва да се прибирам. Едва се сдържах да не изрека на глас за колко мило намирам, че има желание да прекара време с малкия си брат. Вместо това си позволих само да го мисля. До тук всичко сочеше, че Кейлъп е добър брат. Да вечеряме обаче, предложи той и седна на леглото, за да обуе чорапите и обувките си. Тък му се канех да приема, когато се сепнах, припомнила си, че до вечера имам среща. Лио. О, не. Дали трябваше да кажа на Кейлъп, или... Той ми хвърли въпросителен поглед през рамо и ми стана ясно, че никога не бих могла да го излъжа. Дори и да бе мъничка бяла лъжа. Той не би излъгал мен. Аз? Ами, всъщност, до вечера имам среща. И не бях сигурна, че желаях да я отменя. Да, бях пристрастена към Кейлъп. Но Лио беше очарователен и много по-безопасен за сърцето ми от Кейлъп Скот. Не бях сигурна, че исках да изоставя тази опция. Кейлъп се обърна, за да се съсредоточи върху връзките на обувките си. Тонът му беше равен, когато попита. Предполагам, че още не е нещо сериозно. Стана ми неприятно от мрачната нотка в тона му. Накара кожата ми да настръхне предупредително. Правилно предполагаш. Технически погледнато, това е първата ни среща. А и двамата с Лио се съгласихме, че не търсим нищо сериозно. Отново погледна на драмо и повдигна една вежда, нещо, което скоро щях да узная, че изразява недоверие. Значи ми заявяваш, че не съм ти достатъчен? Завъртях очи. Знаеш, че това не е истина. Но не очаквах да те видя толкова скоро. Или изобщо. Направих си планове и той е симпатичен човек. Бързо действаш, изсумтя Кейлъп и се надигна от леглото, отново с гръб към мен. Осъзнах, че предупредителното настръхване, което бях изпитала по-рано, беше породено от променящото се настроение на Кейлъп и останах да лежа напълно изумена. Все едно беше огорчен от наученото. Това направо ме вбеси, защото през последните 6 седмици бях полагала огромни усилия да не мисля за тълпите жени, през които сигурно вече беше минал. А сега се разстройваше, задето аз имах среща. Вътрешно кипях, но го прикрих с язвителното. Нима ми казваш, че през последните 6 седмици си се отдал на въздържание? Наблюдавах гърба му, докато той закопчаваше ризата си. През последните 6 седмици променях живота си из основи. Нямаше време да търся жени. Това ме изненада. Ненавиждах залялото ме облегчение и исках той да се обърне и да ме погледне. Значи да разбирам, че си се чукала с други мъже, докато ме нямаше, захапа ме той. О, да. Изгледах го сърдито. Защото това звучи толкова в моя стил. Той спусна ръце отстрани на тялото си, но все така не се обръщаше към мен. Най-накрая, след няколко напрегнати секунди на мълчание, заговори с онзи мрачен и ужасно равен тон. Ами, звънни ми, когато имаш време да ме вместиш в натоварения си график. Завъртя се съвсем леко, колкото да видя профила му и стегнатата челюст. И ако ще бъдем с други хора, трябва да се изследваме редовно. След това доста неромантично и смущаващо изказване той напусна, преди да съм успяла да отговоря. Потрепнах, когато вратата на апартамента ми се затръшна. Нямаше да се изненадам, ако мазилката около касата беше напукана. Последните му думи кънтяха в главата ми като крясък и очите ми се напълниха с горчиви сълзи. Не исках Кейлъп да спи с други жени, но нямах право да искам това от него, ако започнах да спя с Лио. Изведнъж вече дори не бях в състояние да си представя да правя секс с Лио Морган. Как изобщо си мислех, че това е възможно сега, когато Кейлъп се беше върнал? Не исках да призная състоянието на отношенията ми с Кейлъп, знаех го. Но след ледената му реакция не мисля, че бях единствената. Надигнах се със сумтене, облякох халат и отидох в дневната, където дрехите и бельото ми се въргаляха по пода. Чантата и мобилният ми телефон бяха на масичката. Не изгарях от желание да го направя, но открих номера на Лио и му звъннах. Натрапчивият импулс да разговарям с Кейлъп, да го уверя, че в близко бъдеще нямам намерение да спя с друг, освен с него, беше прекалено силен. В рамките на деня правех опити да се разсея от бъркотията от противоречиви емоции. Първо отидох да потичам. После написах съобщение на Харпър да проверя дали е свободна, а тя не беше, защото не беше работила в събота вечер. След като и тази опция отпадна, хванах скицника си и се запътих към градската градина. От месеци не ми беше оставало време просто да си почина и да нахвърлям няколко скици.
За разлика от Джейми, брата на Кейлъб, аз не бях художничка, но обожавах да рисувам. Скицирах за обикалящия ме свят още откакто бях дете и откакто се преместих в Бостън. Едно от любимите ми неща беше да открия свободна пейка и да се потопя в дадена тема. Понякога това беше самата градска градина, но по-често откривах човек или група хора, които грабваха вниманието ми, и рисувах тях. Допадаше ми да попия емоцията, която долавям от тях, и да я предам върху листа. Когато се случеше да пренеса успешно тази емоция, това ми носеше известно чувство за удовлетвореност. И в добавка ме успокояваше. Когато рисувах, не мислех за нищо друго. За съжаление, не успях да издиря обект, който да имам желание да нарисувам. След като се скитах час и скъсах множество недовършени драсканици от скицника, се отказах и се прибрах у дома. Обратно вкъщи направих опит да се зачета в няколко книги, изчистих из основи, напазарувах и отделих дрехи и обувки, които не бях носила известно време, за да ги даря. Също така се рових в интернет в търсене на лампа, която си бях наумила за последния си проект с млада, отскоро разведена жена, използваща част от парите от развода, за да предекорира жилището си в Jamaica Plains. В крайна сметка открих лампата. Не открих обаче покой за душата си. И вероятно това беше причината да пратя прибързано съобщение на Кейлъб, преди да съм овладяла импулса си. Попитах го дали можем да се срещнем. За щастие, преди да съм успяла да съжаля, че съм го пратила, Кейлъб ми изпрати адрес на Northern Avenue. Съобщението беше кратко и ми предоставяше само 30 минути да се добера до там. Такси би ме закарало за около 10-15 при наличие на трафик, но все пак трябваше да облека нещо и да поръчам въпросното такси. Макар аз да бях тази, поискала срещата, все пак се ядосах, задето се опитваше да ме командва, и отговорих, че ще бъда там след 45 минути. Той не отговори, аз приех, че не е проблем. Нахлузих прилепналите дънки, които толкова харесвах, в комбинация с развлечен пуловер с паднало рамо и едва бях успяла да се гримирам и да си оправя косата, когато таксиметровият шофьор позвани, че е отвън. Когато изхвърчах от апартамента, се подразних от глупавите пеперуди в стомаха си. Беше ми ясно, че Кейлъб е силно вбесен от мисълта да се виждам с други мъже, и определено аз не бях съгласна той да се вижда с други жени. Нямах представа какво означаваше това и дали изобщо някой от двама ни имаше желание да го анализира. Бях готова да си затворя очите и да се наслаждавам на времето, прекарано с умисления шотландец. Можех само да се надявам, че каквото и да чувстваше Кейлъб, то нямаше да го сплаши и да го откаже от мен. Адресът, който ми даде, беше на луксозен комплекс от апартаменти близо до водата. Изглеждаше, сякаш беше изграден изцяло от стъкло, всички светлини от съседните сгради и колите наоколо се отразяваха от стените му в тъмното. Когато влязох вътре, видях рецепционистка и охранител, който стоеше близо до асансьора. Лобито беше огромно, с две зони за сядане от всяка страна на рецепцията. Добър вечер! Мога ли да ви помогна? Рецепционистката се усмихна. Забавих крачка и се почудих дали Кейлъб беше звъннал да ги предупреди, че ще дойда. Допуснах, че това е новото му жилище, и се запитах колко ли отнемаше от новата му голяма заплата. Здравейте! Името ми е Ава Бриворт и идвам при господин Скот в апартамент 16-та. Разбира се. Господин Скот предупреди, че скоро ще сте тук. Обърна се и посочи към асансьорите. Направо се качвайте. Той е на 16-тия етаж. Кимнах за благодарност и се усмихнах свойски на охранителя, когато той кимна с брадичка за поздрав, докато го отминавах. Чух зад гърба си гласът на рецепционистката да изрича. Господин Скот, Анджела от рецепцията е. Гостенката ви се качва. Хе-ме. Наистина ефектно. Цялото място миришеше на ново и скъпо и ако не ме лъжеше паметта, тези апартаменти бяха пуснати на пазара съвсем скоро. Стела беше проявила интерес да поеме интериора, но те избраха фирма в Ню Йорк. Ако можеше да се съди по рецепцията от масивна дървесина, мраморните елементи и издържаната модерна мебелировка, оживявана от ярки акценти, конкуренцията ни се беше справила добре. Бяха си послужили с комфортната и модерна естетика, която се радваше на масово одобрение. Да прави разбор на интериора на сградата, отнесе мислите ми от това, че идвах да съобщя на Кейлъб как искам да бъдем ексклюзивни приятели с екстри. За около 30 секунди.
Когато асансьорът спря плавно на 16-ия етаж, пеперудите се върнаха в стомаха ми с пълна сила. Вратите се отвориха в ярко осветен просторен коридор с лъскави бели плочки на пода и меко сини стени. Докато крачех по него, токовете ми скърцаха вбесяващо и бях благодарна, когато спрях пред тъмно-синята врата вляво. Месинговата табела ми показа, че това е апартаментът на Кейлъб. Това и фактът, че той беше оставил вратата открехната. Почуках и я бутнах да се отвори, а очите ми поглъщаха пространството. Вляво от мен беше кухнята, отделена с бар плот. Шкафчетата бяха от тъмно орехово дърво, комбинирани с бледо-сиви мраморни плотове. Цветовете се преливаха в подовата настилка на дневната. От позицията си можех да видя голямо сиво ъглово канапе и масичка за кафе. Но онова, което наистина грабна вниманието ми, бяха огромните прозорци, простиращи се от пода до тавана, изпълващи цялата задна стена. Един от тях извеждаше на балкон, надвесен над водата. Отвъд човек можеше да съзре пристанището на Бостън. Беше страхотно. Вдясно от мен, както и малко по-навътре, се виждаха няколко затворени врати. Нямаше и следа от Кейлъб. Ехо! Викнах. Кейлъб! 2 секунди по-късно вратата вляво се отвори и Кейлъб се показа. Предположих, че това е спалнята, защото той крачеше към мен, носейки само джинси и начумерено изражение на лицето. Чука ли го? Попита с суров тон, докато приближаваше към мен. Отстъпих предпазливо назад, блъснах се във входната врата и без да искам я затворих зад гърба си. Фактът, че той ме плашеше с такава лекота, ме ядоса. Изкривих лице, оттласнах се от вратата и минах покрай него, като описах широка дъга. Усетих погледа му върху гърба си, докато крачех из дневната. Диванът беше разположен срещу голям телевизор с плосък екран, окачен на противоположната на прозорците стена. На съседната стена имаше отворена врата, разкриваща друга спалня. Наоколо имаше закачени рафтчета, които съдържаха предимно книги. Поредната изненада. Пренебрегнах кипящия му гняв и надникнах към водата с известна завист за гледката, а после се спрях пред рафтовете с книги. Очевидно беше запален читател. Доколкото виждах, обичаше криминални романи, трилъри, класика и научна фантастика. Хубаво жилище, произнесох най-накрая и се обърнах към него. Той стърчеше насред стаята и ме гледаше все така ядно. Поздравът му прокънтя в главата ми. Чука ли го? Теб какво те засяга? Спотаих тежка въздишка. Не съм спала с Лио. Дори не излязохме насреща. Звъннах му веднага след като ти си тръгна и я отмених. Да знаеш, че официално те обявявам за неандерталец. Злият му поглед премина в нещо по-неутрално, но не и преди да съзра истината, която по-равно ме ужаси и въодушеви. Видях облегчение. Беше там, в очите му, само за секунда. А и сега познавах Кейлъб достатъчно добре, та да ми е ясно, че слагаше тази безизразна маска само когато беше твърдо решен да прикрие дълбочината на изпитваните емоции. Не искам да спя с други. Искам да направим каквото и да е това между нас ексклузивно. Той не обели нито дума. Не се и налагаше. В един миг стоях до рафтовете, а в следващия бях превита на дивана и останала без дъх, докато той бързаше да разкопчае ципа на дънките ми. Смъкна тях и бельото ми надолу по краката и хладният въздух обгърна най-уязвимите ми зони. Ахнах, шокирана от вълната на желание, намирах, че е редно да съм обидена, вместо възбудена. Кейлъб. Името му прозвуча като дрезгав стон, така неприсъщ за мен. Пулсът ми препускаше, а с него и дишането ми. Опитах да се изправя, но силното му тяло не ми позволи и забих пръсти в гърба на дивана, за да се задържа стабилна. Звукът от смъкването на неговия цип ме накара да потръпна от купнеш и после той сграбчи в шепа косата ми, докато с другата ръка ме галеше по дупето. Пръстите му описаха изкусителна пътека по извивката на задните ми части, а след това и между краката ми, карайки възбудата ми да ескалира още повече. Чист съм. Схванах какво има предвид и успях единствено да кимна, бях прекалено объркана, та да разсъждавам съвсем ясно. Секунда по-късно проникна в мен и аз проплаках. Но докато се движеше, чувството на безпокойство започна да надделява над сладострастието. Преди никога не бяхме правили секс без кондом, но се беше случвало в тази поза и на мен ми доставяше удоволствие. В този момент обаче да не мога да виждам лицето му, да бъда безлика за него, ми се стори грешно. Все едно търсеше начин да прикрие пристъпа си на ревност от по-рано.
Все едно ми казваше, че аз съм просто тяло. И изведнъж цялата ми възбуда се изпари. Очите ми защипаха от сълзи, преди да съм успяла да ги спра. Не биваше да ме шокира фактът, че Кейлъб мигом долови промяната у мен, но се случи. Подозирах, че повечето мъже биха били прекалено заслепени от преследването на собствената си наслада, та да забележат. Той обаче ме усещаше прекалено добре и осъзна точния момент, когато случващото се престана да ми носи удоволствие. Отдръпна се изцяло. Пусна косата ми и ме стисна с две ръце за хълбоците. Ава! Поклатих глава, защото се боях, че ако заговоря, ще се разплача. По дяволите, тросна се. Ава! Когато продължих да мълча, той отново изруга, а после чух ципа на дънките му. След това събу обувките ми и отстрани бельото и дънките от глезените ми. Хвърлих поглед през рамо, готова да протестирам, но думите ми замряха, когато той внезапно се изправи и ме вдигна на ръце. Инстинктивно обвих ръце около шията му, но не можех да го погледна. Усещах очите му върху лицето си и се чудех дали долавяше колко бързо бие сърцето ми. Облечена само в пуловера, забелязах, че ме понася към спалнята. Докато вървеше натам, забелязах, че големите прозорци продължаваха и тук. Кейлъб, прошепнах. Той ме положи нежно на леглото, но не се отдръпна. Изобщо. Настани се отгоре между краката ми и опря ръце от двете страни на главата ми. Намръщи се надолу към мен и очите му ме изучаваха с настоятелност, която ме остави без дъх. Какво се случи току-що? Защото не сложих презерватив ли? Ти си на хапчета, нали? Виждал съм те да ги вземаш. Реших да съм максимално откровена с него, но заедно с това да предпазя себе си, затова се постарах да не допускам болката в гласа си, когато отговорих. Не. Имам предвид да, на хапчета съм, но не беше заради презерватива или липсата на такъв. Просто. Усетих го като секс между непознати. Той сключи вежди. Обясни. Не желаях да задълбавам в това, че не искаше да спя с Лио. Не ти допада да делиш. Хубаво. Ясно. Аз също не обичам да деля, заради това отказах срещата. Но. Поех рязко дъх, наложих на сълзите да си отидат и на емоциите да се укротят, та да не му е ясно колко много влияеше на чувствата ми. Този път усещането не беше както обикновено. Все едно ми доказваше нещо. Все едно. Аз можех да бъда всяка. Просто тяло, което да използваш. Чертите му мигом се изкривиха от гняв. Кейлъб беше бесен. Искаше ми се да потъна в матрака, да се разтопя под яростния му взор. Без значение какво се случва между нас, процеди, никога не бих се отнесъл към теб като към тяло, което да бъде използвано. Потрепнах. Тогава какво беше това там, отвън? Защо го почувствах различно? Кейлъб се изправи, така че сега беше коленичил между разтворените ми крака и потърка брада, след което изръмжа ядосано. Кейлъб, аз винаги съм честна с теб. Изгледа ме сърдито, но не ме удостои с отговор дълго време. После каза. Ревнувах. Права си. Права си. Аз просто. Исках да изтрия от главата ти всички мисли за онзи мръсник. Това беше всичко. Не е вярно. Беше повече от това. Искаше да ме накажеш, задето те накарах да чувстваш повече, отколкото ти се иска. Мили Боже, всичко, което ти мине през главата ли изричаш гласно, ава. Не можех да преценя дали се ядосваше на честността ми, или се възхищаваше. Май по-мъничко и от двете. Можеш да имаш собственическо чувство към някого, без това да значи нещо сериозно, изтъкнах в опит да убедя и двама ни в това. Имаме невероятно сексуално привличане. Логично е да се стремим да го пазим. Изглеждаше, сякаш осмисля чутото за около секунда, а после отново се надвеси над мен. Устата му се поколеба над моята и той произнесе меко. Съжалявам, задето те накарах да се чувстваш използвана. Ти си последният човек, когато бих желал да нараня, маниче. Заля ме топлина и заличи страховете, които допреди малко бях имала. Маниче ли? Да, маниче. Дребосъче. Прехапах устна, за да не допусна на лицето ми да цъфне глупава усмивка. Това ми харесва повече от миличка. В отговор той ме целуна. Беше сладка и нежна, преливаща от жажда целувка, която накара сърцето ми да прескочи. Люби се с мен, откъсна се от устата ми, преди да съм успяла да го спра. Погледът на Кейлъб се изостри и цялото му тяло се изопна като струна. Ава! Това няма да значи, че ти ме обичаш или че аз обичам теб, прошепнах.
Но аз все пак съм жена, Кейлъб. Просто. Трябва да чувствам, че ме желаеш. Трябва да знам, че ме виждаш. Целият този разговор, всичко случило се между нас, откакто бях влязла в този апартамент, нарушаваше нашите неизречени правила, но не бях в състояние да се спра. Ако той решеше да сложи край, добре, но поне щях да знам, че не съм се оставила да бъда третирана като обикновено средство за задоволяване. Виждам те, произнесе дрезгаво, все едно дискутираше толкова рядък вид емоция, че думите бяха ръждясали поради липса на употреба. У дома не докоснах друга жена и не беше, защото не ми се отваряха възможности. Виждам те прекалено добре. Останах повече от доволна от отговора и сърцето ми запърха в гърдите. Избутах го леко от себе си и се надигнах, за да съблека пуловера. Сутиенът ми скоро го последва на пода и обвих ръце около широките му рамене, за да притисна гърди към твърдия му гръден кош. Целувката ми беше настойчива и лакома и той мигом падна във властта на желанието. Силните му ръце се бяха сключили около мен, притискаха ме здраво към него и продължихме да се целуваме, докато не останахме без дъх. Когато устата му се отдели от моята, то беше, за да ме целува на всяко възможно място. Усещах нежните му целувки по гърдите си, усещах как чертаят пътека надолу по тялото ми чак до мястото, което чаках да намерят. Целуваме там, докато не експлодирах от наслада, и докато се свестявах от оргазма си, той свали дънките и се върна обратно в леглото. Този път се плъзна в мен бавно и чувствено и върна устата си върху моята. Целувахме се и стенехме срещу устните на другия. Аз обвих крака около него, притиснах здраво бедра към хълбуците му, а ръцете ми отчаяно обгръщаха гърба му, за да го задържа максимално близо до себе си. В този момент мъжът върху мен беше целият ми свят, а оргазмът, с който ме дари, разтърси този свят до основи. Той се напрегна, стоновете му изпълниха устата ми и аз го целунах, поех го в себе си по всеки възможен начин. Когато най-накрая повдигна глава и очите ни се срещнаха, зърнах нещо, което прогони насладата ми. Видях страха му. И го мразех. Снижих поглед и се насилих да се усмихна. Някой е в добра форма тази вечер, пошегувах се в опит да залича внезапното напрежение. Подготвих се за леденото му оттегляне. Вместо това обаче той се ухили и разбрах, че беше надмогнал страха. Всичко между нас щеше да бъде наред. Щяхме да открием пътя си обратно до безопасното място, където всичко опираше просто до невероятен секс между приятели, които си имаха доверие. Щяхме да го постигнем. Налагаше се да го направим. Още лежахме в леглото, когато чухме мъжки глас, забележително сходен с този на Кейлъб, да се провиква. Знам, че ми заръча да се разкарам, но заваля и съм отекчен. Кейлъб хвърли завивката върху мен, за да ме скрие, и скочи от леглото да затвори вратата на спалнята. Идвам след секунди. Кресна в отговор. Наблюдавах го развеселено как набързо нахлузи дънките си и метна към мен пуловера и сутиена. Брат ти, предполагам, отбелязах, станах и се облякох. Да. Очите му припламнаха, когато ме видя полугола. Къде са белиото и дънките ти? Там отвън. Където ти ги събу. Изглежда, той не се развесели от ситуацията толкова, колкото аз. Стой тук. О, да, понеже имам намерение да се покажа по голо дупе пред малкият ти брат. Той се начумери при мисълта, а после ми обърна гръб и извади тениска от гардероба. Открехна вратата на спалнята само толкова, колкото да успее да се измъкне навън, без брат му да може да ме види. Щом затвори, пристъпих на пръсти, но не успях да различа думите, а само звученето на гласовете им. После Кейлъб се върна и вратата ме блъсна навътре в стаята. Подаде ми дънките, белиото и обувките, а изражението му беше сурово. Да разбирам ли, че е имал какво да каже по въпроса? Постарах се да не се подхилвам, докато се обличах. Той е нахалник. Изкисках се, обух обувките и посочих към себе си. Добре ли изглеждам? Приближих към него, а той продължаваше да блокира вратата. Ще ме пуснеш ли да изляза от стаята? Той се намръщи към главата ми. Косата ти изглежда като след секс. Така е, защото току-що правихме секс. В добро настроение си. Заради вече споменатата физическа активност е. Продължаваше да не помръдва и аз въздъхнах. Да не би да не искаш да се запознавам с брат ти. Той направи физиономия, сякаш бях изрекла нещо напълно нелепо, и най-накрая отвори, за да ме пусне навън.
Мъжът, който изключи звука на телевизора и се надигна от дивана при моята поява, ме накара да се заковя рязко на място и да принудя Кейлъб да се блъсне в мен. Той ме стисна за раменете, за да ми попречи да полетя напред. О, боже мой! Бяха двама. Ледено-сините му очи ме обходиха с настоятелност, която чувствах смущаващо позната. Тези очи принадлежаха на по-младия вариант на Кейлъб. Ава, това е Джейми. Джейми, това е Ава, представи ни Кейлъб. В началото бях прекалено ангажирана да каталогизирам сходствата им, та да забележа изражението на Джейми. Всичко, което видях, бяха същата тъмно-руса коса, същата набола брада и същия стил на обличане. После ми направи впечатление, че неговите черти бяха една идея по-меки от тези на Кейлъб, някак класически красиви, и макар той да беше изключително висок, като нищо поне с 5 см по-висок от Кейлъб, фигурата му беше по-слаба. Беше мускулест, но по-скоро жилав. Освен това не забелязвах татуировки. Когато най-накрая приключих с оценката и го погледнах в лицето, за да му се усмихна за поздрав, забелязах начина, по който ме гледаше. Меко казано смутен. По-скоро безразличен. Взорът на Джейми се насочи над главата ми към брат му. Мислех, човече си взел поука. Посочи грубо към мен. Аз потрепнах объркано и усетих Кейлъб да се напряга зад мен. Мери си приказките, предупреди застрашително. Напрегнах се и отстъпих на страна, като местех поглед от брат на брат и се питах какво ли си разменяха в тази безмълвна надпревара по сърдито взиране. Защо Джейми изглеждаше така подразнен от вида ми, без дори да ме познава? Имах чувството, че стоим така прекалено дълго, макар да бяха само няколко секунди. Джейми въздъхна и се обърна към мен. Изглежда се беше предал. Приятно ми е да се запознаем, Ава. Не прозвуча обаче да му е особено приятно и аз нямах представа защо. На мен също. Отговорът ми го накара да изсумти. В спалнята. Незабавно. Кейлъб посочи към спалнята за гости. Джейми завъртя очи, но изпълни каквото му беше наредил брат му. Кейлъб ме стрелна рязко с поглед. Стой тук. Последва брат си в другата стая, а аз отвърнах. Няма ли да добавиш седни или претърколи се? Той ми се усмихна развеселено на драмо, но не отговори. Вратата се затвори безшумно зад тях, а аз се примъкнах тихичко, за да подслушвам. Знам, не особено изискано. Но бях озадачена. Нуждаех се от отговори и знаех, че Кейлъб, господин умисленият стоик, няма да ми ги предостави. Да, но трябва да признаеш, че тя е просто по-низкият вариант на Кариса, чух да казва Джейми. Коя беше Кариса? И аз не бях ниска. Добре де, ниска бях, но все пак. Намръщих се към краката си. Не беше нужно да се изтъква като нещо толкова ужасно. Не, тросна се Кейлъб. Изобщо не изглеждат идентично. И не са еднакви. Добре, цветовете са различни. Но... И двете имат това лъскаво и безупречно прясно нанесено лустро. Знаеш, че този тип жени търсят само едно. Кариса трябваше да те е научила на този урок. Всички мислехме, че е така. Коя, по дяволите, беше тази Кариса и какво беше направила? Ава определено не е Кари. И какво правя с нея, не е твоя работа, но все пак ще ти кажа, та да ти затворя устата. С Ава сме просто приятели. Никой от двама ни не търси нищо сериозно. Начумерих се към вратата и се почудих защо сега това ме вбесяваше, а само преди няколко седмици ми беше вдъхвало спокойствие. Подобна жена винаги цели нещо сериозно. Като много пари, например. Не знаеш абсолютно нищо за нея и през какво е преминала. Довери ми се, тя не се обвързва. Колкото до парите, има си свой, при това предостатъчно. Раздразнението ми се облегчи от факта, че Кейлъб ме защитаваше. Макар че тази препирня само подчертаваше сходствата помежду им, в началото Кейлъб не се ли беше отнасил към мен със същото снисхождение. Съдеше ме, преди да ме познава. Както ставаше ясно, братята бяха изключително сходни. Добре, обади се най-накрая Джейми. Просто не искам да допуснеш една и съща грешка два пъти. Каква грешка? Този урок го научих по трудния начин, братко. Какъв урок? Какъв урок? Бързо се стрелнах към другата част на помещението и когато те се появиха, се престорих, че разглеждам книгите. Завъртях се на пети и задържах поглед върху Кейлъб, защото не се чувствах комфортно около критичния му по-малък брат. Съвещанието приключи ли?
Спряхте ли се на цветолак за нокти и кой злочест представител на антуража ви ще изпълнява задачи за вас утре в училище? Кейлъб се подсмихна. Много смешно. Това беше отчасти смешно. Джейми ме стрелна озадачено с поглед и ме отмина на път към кухнята. Отчасти смешно. Фу. Забавна съм, подвикнах след него и после добавих натъртено. Направо съм върхът. Кейлъб ме сепна, като ме приближи в гръб и обви ръце около кръста ми, за да зарови лице в шията ми. Искаш ли да си поръчаме нещо за хапване? Изгледах го. Май е редно да си вървя. Той ме стисна. Остани. Още не съм приключил с теб. Най-неочаквано тялото ми отново се пробуди само при мисълта за трети рунд. Добре, отговорих веднага. Имаш ли резервна четка за зъби? Да. Наклоних замислено глава. Заради мен ли я купи? Той поклати глава с усмивка. Никога няма да кажа. Засмях се заради закачката и тък му се канех да кажа нещо, когато ми се стори, че чух отминаващият ни Джейми да промърморва. Само приятели, ама друг път. Очевидно бях чула правилно, защото Кейлъб го изгледа кръвнишки. Затваряй си устата или аз ще ти я затворя. Напълно невъзмутимо Джейми седна на дивана, включи звука на телевизора и апартаментът се изпълни с мелодията от теория за големия взрив. Имаш телевизор в стаята си, изтъкна Кейлъб, докато още ме държеше през кръста. Също и ти, отговори брат му, сякаш питаше, какво всъщност имаш предвид. Вместо да се кара с него за телевизора, Кейлъб ме хвана за ръката и ме поведе обратно към стаята си. Тази вечер повече не видях Джейми, защото големият му брат ме държа само за себе си. Аз не възразявах срещу това. Нещата и без друго бяха достатъчно объркващи, та да ми се налага да се справям с критичния не чак толкова малък брат. Около един часа, след като вече бяхме изяли тайландската храна, която поръчахме, бяхме гледали телевизия и бяхме правили секс още веднъж, Кейлъб ме прегърна. Усетих, че започва да се унася, но мислите ми отказваха да се изключат. Всичко, което успявах да чуя, бе Джейми да изрича името Кариса отново и отново. Коя беше тя, по дяволите? И защо се явяваше като урок, от който Кейлъб да се получи? Не ми звучеше логично в живота му да е присъствала жена от подобна значимост, защото Кейлъб ме беше уверил как никога не е имал сериозна връзка. А Кейлъб никога не ме лъжеше. Нали така? Кейлъб. Прошепнах. Аха, отвърна той сънено срещу косата ми. С ясното съзнание, че вече беше почти заспал, аз сторих нещо, което не биваше. Целенасочено го използвах срещу него. Липсвах ли ти? Прошепнах и се напрегнах в очакване на отговора. Да, липсваше ми, маниче, промърмори. Сега спи. И после вече спеше, а мекото му равномерно дишане изпълваше ушите ми. В гърдите ми се разля болка, която заби ногти дълбоко в сърцето ми. Какви ги вършехме? И ти ми липсваше. 23. Един месец по-късно. Изненадана ли си? Извих вежда към Кейлъб, а на устните ми играеше усмивка. Ни най-малко. Бяхме в неговия апартамент и той ми беше заявил, че съм изненадана от избора му на филм за вечерта. Вървящото на плоския екран в момента в никакъв случай не беше шокиращо. Добри момчета. Поклатих глава. Можеше поне да се опиташ да бъдеш оригинален. Велик филм е, оспори той и пусна пуканка в устата си. Така е, съгласих се съвсем честно. Но ако беше поискал да позная кой филм ще избереш, щях да бъда 50 на 50 между този и кръстникът. Да гледаме после него. Тази вечер няма ли да правим секс? Той ме изгледа продължително. Естествено, че тази вечер щяхме да правим секс. Все пак бяхме приятели секстри. Обаче, откакто преди месец се върна в Бостън, Кейлъб наистина наблягаше сериозно на частта с приятелството. Истината бе, че беше толкова ангажиран на новия си пост и аз бях толкова заета с клиенти, че на моменти ставаше малко трудно да намерим време един за друг. Усещах, че и двамата сме разочаровани, но никой не искаше да го признае. В такъв случай не мисля, че ще имаме време за кръстникът, заявих. Плюс това, ако изгледаме кръстникът, ще поискаме да гледаме и втората част. И макар да не ми е любимият филм, няма как да изгледаш първа и втора част, без да поискаш да видиш трета. А определено нямаме време за филмов маратон. Сбъркано ли е, че малко ме възбужда, задето обичаш филми за мафията? Усмивката му преливаше от момчешко немирство.
В гърдите ми забушуваха прекалено много емоции. През последния месец забелязвах, че започвам да виждам все по-често истинския Кейлъб. Спокойният, симпатичен и земен Кейлъб. Нямах представа дали се дължеше на присъствието на Джейми, или просто заформяхме реално приятелство, но при всички случаи тази му страна ми допадаше. Леко избъркано, отговори Джейми вместо мен, изникнал от стаята си целият опръскан с боя. Не я бях виждала отвътре, но Кейлъб ми обясни, че позволил на брат си да използва стаята за гости като спалня ателие. Не питах теб. Кейлъб метна пуканки по него. И независимо от това аз предлагам мнението си абсолютно безплатно. Виж какъв добър брат съм. Джейми въздъхна драматично, докато ни отминаваше. Ако си тръгнал към кухнята за бира, ще си още по-добър, ако донесеш и на нас. Работя, подвикна Джейми, защото вече беше изчезнал от поглед. Така че съм на вода. Хвърлих поглед през отворената врата на стаята му, но зърнах единствено таблата на леглото и нощно шкафче. Любопитството ме предизвикваше да се надигна и да вляза, но добрите обноски потиснаха импулса. И мен не ме пуска вътре, отбеляза тихо Кейлъб, защото беше забелязал интереса ми. Пази твърбите за себе си, докато не бъдат завършени. Има огромен брой последователи в социалните мрежи, заявих, сякаш това обясняваше любопитството ми. Така е. Джейми се беше появил от кухнята. И освен това имам отличен слух. Подаде ни бирите и задържа за себе си бутилка с вода. Приковаме за дивана след едно синия си поглед. Намирах за забележително, че беше възможно двама братя да имат идентично красиви очи, но само тези на единия да карат сърцето ми да препуска, спрат ли се върху мен. Дебнете ли ме, госпожице Бриворд? Подкачи ме Джейми. Позитивна страна на това с Кейлъб да прекарваме време като приятели, беше, че в повечето случаи Джейми беше наоколо и му се отваряше възможност да прекарва време с мен. Макар още да долавях колебанията му по мой адрес, на каквото и да се дължеше това Кариса, сега поне се държеше нормално. И като стана дума за Кариса, още нямах представа коя беше или какъв урок беше дала на Кейлъб. Бях любопитна. Повдигнах рамене. В Инстаграм имаш над половин милион последователи. Това си е впечатляващо. Плюс това Ава също рисува, вметна Кейлъб. Преди седмица бях оставила скицника си на масичката и той го беше прелистил от любопитство. Признавам си, че пламнах от удоволствие, като похвали рисунките ми. Добра е. Трябва да погледнеш нещата й. Постарах се да пренебрегна топлината в гърдите ми, предизвикана от думите му. Нямат нищо общо с твоите картини. Аз просто... драскам. Повече от драсканици са. Нямах представа, че се занимаваш с изкуство. Джейми се зае да ме изучава любопитно. Възприях се да изтъкна как не знаеше нищо за мен, защото отказваше да попита. Посещавала съм училище по изкуства. Завършила съм интериорен дизайн, обясних вместо това. О, ясно, разбира се. Аз пък отпаднах от училище по изкуствата. Не, че това му навреди някак. Съвсем скоро Джейми ще открие изложба в Ню Йорк, обяви Кейлъб и се подсмихна към брат си, но с гордост. Личеше си. И това ме накара да се разчувствам. Джейми отправи към брат си развеселен, но доволен поглед. Какво да кажа? Аз съм гений. Кейлъб се изхили и поклати глава. След един последен поглед в моя посока Джейми се прибра в стаята си. Също така и скромен, обърнах се към брат му. Струва ми се, следва автопортрет. С заглавие геният. Кейлъб изсумтя и ъгълчетата на устата му се кривнаха. Това го чух, изламоти Джейми и хлопна вратата. Тък му започваше да ме харесва. Отпих от бирата и усетих дланта на Кейлъб върху голото ми бедро. Тази година юни беше изключително топъл и още бях облечена в шортите и тениската, които бях сложила за разходката в Бек Бей по-рано през деня. Плъзнах поглед по дължината на ръката му и нагоре към лицето. В очите на Кейлъб танцуваха весели пламъчета. Наистина ли искаш да гледаш филма? Мислех, че ти искаш да го гледаш. Голямата му длан потърка кожата ми и пръстите му потънаха под ръба на шортите. Сладка си и затова не ми се гледа филм, прошепна и се разгорещи. Не бях сладка. Наклоних се към него. Просто ти имаш ограничено. Телефонът ми завибрира и ме прекъсна. На екрана мигаше името на Харпър. Кейлъб го видя. Звънни и по-късно. Но не можех.
През последните 4 седмици нещата между мен и най-добрата ми приятелка се бяха обтегнали. Съмненията ми по отношение на гаджето я караха да ме отбягва и нямах представа как да оправя нещата. Чувствах се, все едно я насилвам да се срещаме за обяд или питие, защото, като бяхме заедно, почти не се смеехме, а тя изглеждаше нервна, сякаш се боеше да не попитам за Винс. Не питах за него, защото просто си исках обратно най-добрата приятелка. Това беше първият случай от седмици, когато Харпър търсеше контакт. Кейлъб беше наясно с всичко това, защото му признах тревогите си. Здравей! Сърцето ми беше ускорило темпо от вълнение. Ава! Кръвта ми мигом се смрази заради преиначения глас, с който Харпър произнесе името ми. Харпър! Ава, изграчи тя. Аз! Загазила съм. А после до ушите ми достигна тихото и хлипане и ме изпълни страх. Стрелнах Кейлъб с поглед, докато той ме гледаше въпросително. Харпър, къде си? Какво става? Той се наклони към мен заради сериозността в тона ми. Вкъщи, тя изхлипа, а после се закашля и на мен ми призля, защото долових интуитивно какво е на път да ми каже. Винс ме нападна. Заключил ме е в стаята ми. Успях да грабна телефона си с Кришум, преди да ме тикне тук. Той е навън в дневната. Мисля. Отново заплака тихо и сърцераздирателните й ридания извикаха сълзи и в моите очи. Мисля, че е надрусен. Идвам. Като затворя, звънни на полицията. Не, произнесе рязко тя. Моля те, Ава, без полиция. Моля те. Не можеш. Моля те. Вдигнах очи към Кейлъб. Добре, без полиция. Изражението му помрачня. Какво става? Оформи с устни. Скоро ще съм при теб. Само се дръж. Добре, прошепна тя и затвори. Винс я е нападнал, произнесох и се надигнах, а ръцете ми трепереха, като посегнах към чантата си. Заключил я е в спалнята и тя не ми позволява да извикам полицията. Каза, че бил надрусен. Няма да ходиш там сама, отсече я досано Кейлъб, скочи от дивана и прекоси помещението. Заблъска на вратата на Джейми и после я отвори, без да изчака разрешение. Какво? Приятелката на Ава е загазила, сряза го Кейлъб. Обувай си обувките. С някаква част от пропитото ми от страх съзнание забелязах как Джейми последва Кейлъб, без да иска допълнителни обяснения. Осъзнах колко много значи това. Чак когато тримата вече бяхме в асансьора и Кейлъб ме стискаше здраво за ръката, защото не можех да спра да трепера, поиска да повторя всичко, чуто от Харпър по телефона. Предадох разговора ни. Колко далече живее от тук? Поиска да узнае Джейми, докато бързахме през подземния паркинг към колата на Кейлъб. Качихме се в Рейндж Ровера, който беше купил, когато се премести в Бостън, и аз се заех да му давам инструкции как да стигне до жилището й. Харпър живееше в миниатюрен двустаен апартамент в Чарлстаун, в непосредствена близост с Бънкър Хил Стрит, така че ставаше дума за около 10 минути по шосе 93. Тези 10 минути ми се сториха като цяла вечност. Тресях се от адреналин, зъбите ми тракаха и лявото ми коляно не спираше да подскача. Кейлъб се протегна и нежно положи длан върху крака ми, докато шофираше. Ще стигне ми тя, ще бъде добре, обеща ми той напълно убедено. Погледнах към него, профилът му издаваше непреклонност, а очите му бяха приковани решително в пътя. Той беше силен, способен и готов да закриля. Все още ми беше зле, но уверенията на Кейлъб и присъствието на брат му, тяхната подкрепа, ме успокоиха поне малко. В един идеален свят бих била достатъчно силна, за да влетя в апартамента на Харпър и лично да я спася от Винс. Но аз бях дребосък и поддържах формата си с тичане. Не вдигах тежести. Винс би могъл да ме надвие с същата лекота, с която го беше постигнал и с Харпър, а с какво щеше да помогне това? Тъжната истина беше, че преди седмици случващото се би ме накарало да чувствам горчивина и разочарование. Все така изпитвах разочарование, но не и горчивина, задето ми се налагаше да разчитам на Кейлъб. Може би, ако не му вярвах, щях да негодувам, че се налага да го моля за помощ. Но не ми се струваше, че се обръщам към мъж, а към приятел. Той беше мой приятел. И никога не съм била така благодарна за присъствието му както в този момент. Там. Посочих към малък паркинг между нейната сграда и съседната, а после зарових в чантата си за ключовете. Имах резервен ключ от жилището на Харпър, както и тя от моето.
Кейлъб влезе на празното паркомясто и аз изскочих от колата, преди да е спрял напълно. Затичах към модерната постройка от червени тухли, тласкана от потребността да се добера до приятелката си. На секунди от входната врата внезапно се почувствах останала без дъх, когато силна рука ме стисна през кръста. Бях дръпната назад към Кейлъб и той изръмжа в ухото ми. Да не си посмяла някога пак да скочиш от движеща се кола. Разтресе ме леко, аз се опитах да избутам ръката му, за да продължа напред. Кейлъб, произнесох с предупредителен тон. Пусна ме бавно и аз се обърнах да отвърна на разярения му поглед. Той протегна ръка. Ключовете. През цялото време стой зад нас, Джейми. Чуваш ли ме? Споровете само биха прахосали време, така че му подадох ключовете и изостанах зад тях. На втория етаж, уведомих ги. Те вземаха стъпалата по две наведнъж, а аз бързах по петите им. Когато стигнахме до апартамента й, вече бях останала без дъх от паника и тревога. Посочих вратата и Кейлъб отключи, но с отварянето се опря на веригата. Изруга и погледна към нас, Джейми. Разчетох безмълвния му въпрос. Разбия. Кейлъб отстъпи назад и замахна с дългия си силен крак с повече мощ, отколкото бях допускала, че притежава. Вратата се отвори и веригата увисна, а дървесината в центъра на панела беше пропукана и нацепена. Не ме беше грижа. Втурнах се вътре зад Кейлъб и Джейми и заварихме Винс да се надига от дивана в малката дневна. В представите ми апартаментът беше опустошен заради свирепата борба, но в общи линии беше непокътнат, с изключение на една струшена ваза в ъгъла до прозореца. Ретрохладилникът обаче вече не се намираше в кухнята, а барикадираше вратата на спалнята й. Кучи син? Преди да съм успяла да му се нахвърля, той вдигна отбранително ръце пред Кейлъб и Джейми, които го приближаваха бавно като хищници. Най-накрая забелязах, че лицето на Винс е напетна, а очите му са насълзени и зачервени. Беше плакал. Още плачеше. И косата му беше в безпорядък, все едно я беше дърпал раздразнено. Не го направих нарочно. Поклати глава и ревна с глас. По брадичката му се стече слюнка, а той я обърса и заплака още по-силно. Не го направих нарочно. Насочи очи към мен и направи няколко крачки. Ава, не беше нарочно. Кейлъб скочи между нас и блъсна Винс достатъчно силно, та да го запрати на покрития с дъски пот. Стой на страна от нея, предупреди. Джейми, наблюдавай го, докато аз помогна на Ава да изведе Харпър. Джейми кимна. Никъде няма да ходи. Откъснах очи от Винс и възприях желанието си да го нападна. С Кейлъб отидохме до хладилника и го избутахме настрана. Ръцете ми трепереха, защото се страхувах какво ще открие отвъд затворената врата. Поколебах се за миг, преди да я отворя. Чух Винс да хленчи зад гърба ми. Просто не исках тя да ме напусне. Съжалявам. Не исках да ме остави. Звуците от моричка не ме накараха да се обърна към дневната и видях как Винс се опитва да мине покрай Джейми, за да се добере до спалнята. Джейми изръмжа ядосано и го пусна за част от секундата, преди да го повали отново. Винс се строполи на земята, а Джейми го прекрачи и забърза към нас. След като Винс вече бе в безсъзнание и хленченето и молбите му замлъкнаха, най-накрая дочух хлипането и стоновете й. Влязох бързо в стаята с свито сърце и очите ми обходиха малкото пространство. Изпаднах в паника, когато не я видях. Заля ме облегчение, щом зърнах главата и зад далечната част на леглото. Заобиколих, като долавях присъствието на братята зад гърба си, но се заковах на място заради това, което видях. Най-добрата ми приятелка се беше сгушила на пода и придържаше китката си. Вдигна бавно глава. Лявото й око беше оттекло и затворено, от носа й течеше кръв, долната й устна беше сцепена, а тениската й беше разкъсана на парчета. Почувствах коленете си да треперят толкова силно, че едва не паднах и ми се наложи да потисна стон. Краката ми отказваха да се движат, докато ме отвеждаха към нея. Къде е Винс? Произнесе неясно Харпър. В дневната. В безсъзнание. Паднах на колене и протегнах несигурно ръце, защото се боях, че ако я докосна, ще я нараня още повече. Миличка, трябва да те отведем в болницата. Не, не. Тя поклати глава и в този момент забелязах сплъстената от кръв коса на слепоочието й. Сега вече си обясних заваление и говори ме обзе страх. Налага се, мила. Възможно е да имаш сътресение. Не, не, не спираше да повтаря тя. Остави на мен, маниче.
Намеси се Кейлъп и внимателно ме дръпна настрана от пътя си. А после беше дори по-внимателен, когато повдигна Харпър на ръце. Тя проплака, беше остър звук, който накара стомаха ми да се преобърне. Кейлъп ме стрелна с поглед, а изражението му беше мрачно. Ребрата й, допусна. Счупени ли са? Може би само натъртени. Изглеждаше готов да убие Винс. По този въпрос бяхме на едно мнение. Ава, моля те, не. Харпър заплака жално, когато Кейлъп я понесе навън. Джейми задържа вратата отворена, а аз забързах след Кейлъп и я чух да прошепва печално, толкова ме е срам. Очите ми се напълниха с сълзи и погледът ми се сключи с този на Джейми. В неговите очи пролича състрадание и той докосна ръката на Харпър, с което накара Кейлъп да спре. Нямаш от какво да се срамуваш, увери я. Кой си ти? Прошепна тя. Брат ми Джейми, отговори Кейлъп. А сега да вървим. В болницата и полицията, казах аз. Аз ще се обадя в полицията и ще ги изчакам тук, заяви Джейми. Ще се погрижа мръсникът да не се изниже, преди да са пристигнали. Изненадан съм, че никой не ги е извикал досега, промърмори Кейлъп. Хвърлих един поглед на помещението. Всичко беше на мястото си, с изключение на вазата. И тялото на Винс, проснато на пода. Няма много щети, може би не се е вдигнал много шум. Ако Харпър се беше съпротивлявала, ако беше вдигала шум, някой съсед със сигурност би повикал полиция. Което означаваше, че приятелката ми беше понесла този побой, без да се опълчва. Знаех историята й. Познавах и нея. Обвиняваше се, задето е останала с него. Страхувах се, че беше приела този побой като наказание, мисъл, от която ми се догади. Ако това беше вярно, имахме по-сериозен проблем от натъртени ребра и сътресение. Стиснах рамото на Джейми, като го отминавах. Благодаря ти. Той се усмихна сковано и кимна. Ава, продължавай да й говориш, поръча Кейлъп, докато напускахме апартамента. Какво става? Спряме на площадката воинствен глас, а Кейлъп продължи надолу по стълбите. Завъртях се рязко и заварих възрастния съсед на Харпър, господин Хагърти, да стои намръщено на прага си. Господин Хагърти, Харпър е пострадала. Ще я отведем в болница. Ще извикам полиция. Той ни изгледа сърдито. Приятелят ми вече го е направил, уверих го. Нямах време да се спирам, така че му кимнах и се втурнах надолу по стълбите. По целия път до болницата карах приятелката си да рецитира рецепти, за да я държа будна. Когато пристигнахме и я предадохме на сестрите, положих неимоверни усилия да се стегна. Харпър Ли и Смит бе единственото ми истинско семейство и аз я бях предала. Ако просто бях продължила да й натяквам за Винс, майната им на последствията, съществуваше огромната вероятност сега да не се намираме в болница и тениската на Кейлъп да не е изцапана с кръвта на най-добрата ми приятелка. 24. Беше мъчително да чакам да науча как е Харпър. Просто исках да съм до нея. Виждах я в съзнанието си от времето преди Винс, засмяна и самоуверена, и бях ужасена, че всичко това можеше да остане само спомен, че след преживяното до тук този потресаващ финал на връзката би я пречупил. Вкопчих се в мисълта, че ако Харпър беше достатъчно корава да загърби миналото си, значи бе достатъчно силна да разбере как вината за случилото се тази вечер не беше нейна. Кейлъп беше доловил, че съм се потопила в собствените си мисли и грижи и ми оказваше безмълвна подкрепа, докато чакахме в спешното отделение. Бяхме заобиколени от хора, но образите им бяха избледнели в съзнанието ми, докато тънех в собствените си тревоги. Всички. С изключение на този на Кейлъп. Него все така го чувствах до себе си. Силата и топлината му ме държаха на място, макар привидно да се бях отнесла далече от него. Семейството на Харпър Смит. Името им ме изтръгна от мислите ми и се надигнах на крака, а Кейлъп застана зад мен. Да. Лекарката, млада брюнетка с мили очи, ни махна и ние тръгнахме към нея. Роднини ли сте на Харпър? Тя няма кръвни роднини, отговорих. Аз съм най-добрата й приятелка. Единственото й семейство. Посочена съм в застрахователната й полица като контакт за спешни случаи. Ава Бриворд. Добре. Аз съм доктор Хънтър. Лекарката вдигна ръка в успокояващ жест, защото беше забелязала колко ме ужасява мисълта да бъде разделена от Харпър. Ава, мога да те уверя, че Харпър ще се оправи. Има фрактури на ребрата и счупена китка.
Гипсирахме китката, но за съжаление, няма кой знае какво да се направи за ребрата, освен да предпишем болкоуспокояващи, докато заздравеят. За щастие, носът ти не е счупен, но дълбоките рани на веждата и лявото и слепоочие се нуждаеха от шевове. И това е причината за притесненията ми. Харпър повърна, докато обработвахме травмите й, и се чувства крайно дезориентирана. Изключих вероятността за сериозни мозъчни увреждания, но винаги настоявам пациенти с сътресения да имат някого при себе си поне 48 часа. Това е само предпазна мярка, за да сме сигурни, че не се наблюдават тревожни промени в поведението на Харпър. Мога да го направя, отсякох на мига. Може да остане при мен. Добре. Дала съм и болкоуспокояващи, но ще трябва да остане на легло и да приема много течности. Ще отнеме още известно време да я изпишем, но някоя сестра ще ви информира в мига, щом е готова да бъде отведена у дома. О, и! Доктор Хантер сниши гласа си още повече. Харпър ни помоли да не звъним в полицията, но... Обадихме се в полицията, прекъсна я Кейлъб. Идват насам. Аз го изгледах въпросително. Той кимна. Джейми ми писа. Задържали са Винс и брат ми пътува насам. От полицията ще са тук съвсем скоро, за да вземат показания от всички. Включително и от Харпър. Ясно, отговори доктор Хантер. Значи Харпър ще остане, докато от полицията зададат въпросите си. Тя явно се успокои от чутото и ни остави, за да се върне към задълженията си. В мига, щом я изгубих от поглед, просто поех напред. Обувките ми с равна подметка шляпаха шумно по линолеума на болничния пот, докато бягах далеч от чакалнята. Чух Кейлъб да вика името ми, но спрях чак като достигнах празен коридор с автомат за напитки в него. Превих се на две длани, опрени в коленете, и заридах. Той можеше да я убие. Мръсникът можеше да я убие. Кейлъб ме дръпна нагоре и ме притисна към себе си, а ръцете ми автоматично се обвиха около гърба му, за да се задържа здраво, докато всички чувства и страхове от тази нощ се изливаха навън без контрол. Можех да предотвратя това, проплаках, после се поправих. Трябваше да го направя. Ако само... Не, спря ме той и ме погали по косата. Не е нужно да си приписваш вината. Няма да го допусна. Обвинявах се, задето не притиснах Харпър по-настоятелно. Долових обаче стоманеното звучене в гласа на Кейлъб и замълчах. В крайна сметка риданията, разтърсващи цялото ми тяло, се успокоиха до безмълвно ронене на сълзи, които сякаш не желаеха да престанат да бликат от очите ми. Харпър добре ли е? Гласът на Джейми ме изтръгна от пашкула, предоставен ми от Кейлъб, но не вдигнах лице от мястото на гърдите му, където го бях притиснала. Ще се оправи, отговори Кейлъб и ме стисна леко. Добре я е наредил обаче. Нахвърлях травмите и в главата си и почти незабавно почувствах страхът ми да се претопява до негодование. Вдигнах глава, но не се откъснах от прегръдката на Кейлъб, когато се обърнах към Джейми. Очите му обходиха лицето ми и ми беше ясно, че изглеждам ужасно, но не ме беше грижа. От полицията задържаха Винс, информираме Джейми. Още е отчасти под влиянието на наркотика, който е взел, и в общи линии призна, че е пребил Харпър, защото е поискала да се разделят. От полицията идват насам, за да вземат показания от вас и Харпър. Задължителните процедури след побой не бяха нещо ново за Харпър. Но това тук беше различно. Чувствах го до мозъка на костите си. Хладина от сподавената паника. Как да й помогна да се справи с това? Тя ще вини себе си. Ще вярва, че тя му е позволила да й причини това. Кейлъб ме завъртя с лице към себе си и произнесе твърдо. Просто ще продължиш да й повтаряш как вината не е нейна. Всеки ден, докато е нужно, за да го набиеш в главата й. Ти не разбираш. Миналото й. Това. Тя не заслужава повече болка. Преживяла е достатъчно. По бузите ми се стичаха сълзи, защото се чувствах безсилна. Хей! Джейми опря длан в рамото ми и аз насочих към него замъгления си поглед. Справи се добре в апартамента, когато я открихме. Мобилизира се, макар да беше ужасно за теб да я видиш в такова състояние. Призови същата сила и продължавай да бъдеш до Харпър. Съветът на Джейми се задържа в главата ми в рамките на следващите няколко дни. Някак намерих сили да бъда онова, от което се нуждаеше Харпър, но непрестанно се тревожех дали то е достатъчно. Влязох сама, за да съм до Харпър, докато от полицията я разпитваха и правеха снимки на нараняванията й.
Макар че тя им разказа за всичко случило се, на мен ми се наложи да игнорирам някои от образите, породени от описанията й, защото от тях ми призляваше, беше бясна, че съм повикала ченгетата. Казах ти да не го правиш, просъска ми, като ни оставиха в болничната стая. Плъзнах ръка около кръста й, за да й помогна да стане от леглото. Е, направих го. Винс трябва да бъде наказан за стореното и това ти е пределно ясно. Да, и адвокатите му да изровят миналото ми и да извъртят нещата, та да излезе, че вината е моя. Че аз сама си търся подобни неприятности. Изгледах я ядосано. Не го правиш. Вината не е твоя и изобщо няма от какво да се срамуваш. Тя отклони поглед и окото, което не беше затворено, се напълни с сълзи. Харпър. Приведох глава, за да няма как да избегне погледа ми. Мислиш ли, че бих го допуснала близо до теб, ако предполагах на какво е способен? После в главата ми изникна потресаваща мисъл. Не. Преди не те е удрил, нали? В сиво-синия и взор припламна гняв. Не. Тогава как би могла да се виниш за нещо, на което не си предполагала, че е способен? Бил е надрусан и не на себе си. Вината не е твоя. И двете знаем, че щом започна да говори негативни неща за работата ми и заподозрях, че употребява наркотици, трябваше да го оставя. Надяваше се. Стиснах ръката й. Искаше ти се да вярваш, че ще се умее да се промени. В това няма нищо лошо. И като си осъзнала, че няма да се промени, си решила да го напуснеш. Не си виновна, че той те е нападнал заради решението ти. Чуваш ли ме? Харпър кимна, но мрачното изражение ми подсказа, че още не е готова да си прости. Кейлъп ни извика такси, за да стигнем до моето жилище, а Джейми взе Рейндж Ровера, за да се върне в дома на Харпър и да вземе дрехи и туалетни принадлежности. Щеше да се наложи да ми прости за това, че нахлувам в личното и пространство, но нямах желание да я изпускам от поглед. Когато стигнахме в моя апартамент, Джейми вече беше пристигнал с вещите й. Тя почти не отчиташе присъствието на братята и тъй като долавях колко е покрусена, задето са станали свидетели на всичко това, я настаних в леглото ми и изтиках двамата едри шотландци в дневната. Бих ви предложила кафе. Не. Бих ви предложила бъбрека си заради всичко, което направихте. Дарих ги със сълзлива усмивка на признателност. Но тя не е много добре. Имаш нужда да си тръгнем, срязаме Кейлъп и ми кимна разбиращо. Схващаме. Ще ви оставим на спокойствие. Но ми звънни, ако имаш нужда от нещо. Целуна ме нежно по челото и аз долепих длан до гърдите му за благодарност. Джейми ме изненада, като ме пое в здрава прегръдка, но бързо се взех в ръце, отвърнах на прегръдката и прошепнах благодарности в ухото му. Като си тръгнаха, в отсъствието на Кейлъп изпитах празнота, която не можех да обясня. Празнота, която ме плашеше почти толкова, колкото лежащата в леглото ми пречупена жена. Тъй като трябваше да се справям с нещата едно по едно, изтиках Кейлъп в периферията на съзнанието си и се захванах с грижите за Харпър. Тази нощ преспах на креслото в спалнята, будех се на всеки час, за да проверявам дали е добре. За късмет, тя спа дълбоко, изтощена от премеждието. На следващата сутрин обаче се събуди с болки и аз я накарах да хапне нещо, та да може да вземе болко успокояващи. Харпър беше ужасна пациентка. Отчасти, защото още не ми беше простила, че извиках полицията, и отчасти, защото прекарваше целия си живот на крак. Енергичността й беше достойна за възхищение, но да се опиташ да я задържиш на легло, когато имаше нужда от това, беше изморително. Въпреки протестите извъннах на Джейсън. Беше ясно, че се налага да информираме шефа й, защото китката й беше счупена и за известно време нямаше да може да работи. Джейсън и жена му Джилиан цъфнаха в апартамента ми по-малко от 2 часа, след като му се обадих да съобщя какво се е случило. Той беше изключително посърнал заради новините. Джилиан, висока и впечатляваща жена, която беше взела дълъг отпуск, за да гледа децата си, макар да беше професионална тенисистка, факт, забележим заради широките й рамене и мускулести ръце, имаше мили лешникови очи, изпълнили се с ужас от гледката на Харпър в леглото ми. Покрусата на Джейсън отстъпи място на ярост. Ще го убия, обяви. Аз ще ти помогна, промърмори Джилиан. Харпър изглеждаше, сякаш бе готова да потъне в дън земя. Престанете да ме гледате така. Мисли си, че вината е нейна, вметнах. Ако погледът можеше да убива, вече щях да лежа мъртва.
Майната ти, Ава. Потрепнах, бодната от безспорна болка, макар да ми беше ясно, че се чувства унизена и си го изкарва на мен. Кротко, тросна и се Джейсън и заобиколи леглото. Не дай да й говориш по този начин. Харпър само го изгледа сърдито. Дано не си тук, за да ми кажеш, че не мога да работя. Той посочи към китката й. Как планираш да работиш така, по дяволите? Връщам се на работа. Утре. Друг път. Връщам се. Харпър. Джейсън. При изричането на името му гласът и пресекна и устните и затрепериха. Моля те. Изражението му се смекчи и той насочи очи към Джилиан. Каквото и да съзря по лицето на жена си, то го накара да изругае под нос. Не можеш да работиш с счупена китка, Харпър. Но. Пресекна задаващите се протести. След още няколко дни на легло можеш да се върнеш на работа и да помагаш, с каквото можеш. Стига да не се държиш като вбесяваща напаст. Искам да се върна утре. Не. Вдигна ръка, за да прекрати, каквото и да се канеше да каже тя. Няма да споря повече. Тя се взря раздразнено в него за няколко секунди, а после се отпусна на възглавницата. Хубаво. Също така не можеш да останеш тук. Джилиан поклати глава и ме изгледа извинително. Прости ми, Ава, но не разполагаш с място. Не можеш да спиш на дивана още дълго. Не възразявам, отвърнах и усетих у мен да се надига паника заради посоката на разговора. Джилиан е права. Джейсън също поклати глава. А и ти имаш работа. Джилиан си стои у дома. Харпър ще отседне при нас за около седмица, докато е готова да се върне в собствения си апартамент. Седмица ли? Още днес се прибирам у дома. Никакви такива, произнесохме тримата в един глас. И после пристъпих по-навътре в стаята. Чуйте, Джилиан, Джейсън, оценявам предложението ви, но мога да си взема отпуск, за да се грижа за Харпър. Аз не съм дете, тросна се тя. Ава, престани да се отнасяш към мен, сякаш съм направена от порцелан. Това беше моментът, в който ми кипна. Приведох се внезапно над леглото, а тя се отдръпна назад, шокирана от рязкото ми движение. Има хора, които те обичат, произнесох с суров и дрезгав глас. Приеми го и престани да се държиш като лигла. Тя разгледа лицето ми. Подутото и око беше по-добре, защото през нощта го бяхме налагали след. Хубаво. Спря да пристъпваш на пръсти около мен. Точно това целях. Завъртях очи и седнах. Харесва ли ти, или не, нужно е да останеш в леглото още няколко дни и според лекарските инструкции някой ще трябва да се грижи за теб през следващите 24 часа. Да се държиш като малко леке, няма да промени това. Добре, ето какъв е планът, обяви Джилиан. Харпър ще остане при Ава за още една нощ, докато ние Джейсън подготвим стаята ни за гости. Харпър, можеш да останеш колкото пожелаеш. Няма нужда да отсядам при вас. Ще спя тук още една нощ, но после си отивам у дома. Не, не си отиваш у дома и това е нареждане от шефа ти, заповяда Джейсън. Джилиан ще дойдем да те вземем утре. Протегна ръка към мен. Утепли са ключовете й, та Джилиан да й събере малко багаж. Ало, аз съм тук, спрете да говорите за мен, все едно ме няма. Джейсън не й обърна внимание и аз се поколебах. Боях се от мисълта Харпър да не е пред погледа ми. Сякаш доловил го интуитивно, той отрони. Ще се грижим добре за нея. Ами децата. Студиото ни за гости е в другия край на къщата. Ще внимаваме децата да не я притесняват. Могат да ме притесняват, ако искат, заяви Харпър. Харпър решава. Обърнах се към нея. Тук ли искаш да останеш, или у Джейсън? И не, в момента апартаментът ти не е опция. След като се мръщи около минута, тя въздъхна. Хубаво. Ще остана при вас. Посочи към Джейсън и Джилиан и сърцето ми се сви. Осъзнавах, че е нелепо да се чувствам наранена от решението й, но беше точно така. Не успях да я предпазя от Винс, но се бях надявала да компенсирам поне мъничко с грижите си за нея. Едва преборих глупавата потребност да се разплача и се надигнах от леглото. Някой да иска чай или кафе. Предложих, а тонът ми беше прекалено глух дори за собствените ми уши. За мое облегчение, Джейсън и Джилиан решиха да не се застояват. Взеха ключовете на Харпър и отидоха да се подготвят за пристигането й. Седнах с книга на креслото в спалнята и дадох на Харпър таблета ми, та да може да гледа в Netflix сериал, който харесваше.
Заспа още преди да е свършил първият епизод, аз изключих устройството и го оставих на нощното шкафче. За известно време не успях да се съсредоточа върху друго, освен върху най-добрата ми приятелка. В действителност винаги я бях чувствала по-скоро като малката ми сестра и усещането никога не беше така силно, както когато я гледах да спи. Почти не си говорихме през остатъка от деня. Карах я да се храни, да пие вода и портокалов сок, но с изключение на това комуникирахме минимално. Болеше ме, задето ми беше така ядосана, но търпях мълчаливо и се държах за надеждата, че е нещо временно. Повтарях си как има нужда да е бясна на друг, вместо на себе си. Някой, за когото знаеше, че би го понесъл и накрая пак щеше да е до нея. Въпреки разочарованието и тревогата ми, че няма да мога да се въртя около нея на всеки 5 секунди, на следващия ден изпитах известно облегчение, като тръгна Джейсън. Независимо от проявата ми на разбиране към мотивите и все пак ми беше криво заради несправедливото й отношение към мен. Когато я прегърнах нежно, тя не отвърна на прегръдката. След всичко, през което бях преминала този уикенд, да играе ролята на нейна емоционална боксова круша, беше по-лошо, отколкото бях очаквала. Чак като си тръгна, осъзнах колко изцедена се бях чувствала в нейно присъствие. Независимо от това я пуснах да си тръгне едва след като се закледа вдига телефона, когато извъня. Джейсън ме погледна по начин, който ми показа, че ще ме държи в течение, дори Харпър да не го правеше. Утре вечер ще дойда да проверя как си. Тя игнорира и това, но Джейсън отново кимна, благодари ми и се сбогува с мен. След като тръгнаха, се разплаках. Имаше толкова причини да плача, че на сълзите им отне известно време да спрат. Когато това се случи, вече не бях така смаяна от факта, че единственият човек, от когото желаях да потърся утеха, беше Кейлъб. Знаех, че ако му се обадя, ще дойде. Вече няколко пъти беше звънял и ми беше писал съобщения. Двамата Джейми бяха нетърпеливи да получат вести за Харпър и дори предложиха да наминат. Макар да го желаях до себе си, знаех, че Харпър е засрамена, тъй като и двамата братя бяха станали свидетели на случилото се. Затова не си позволих да ги повикам. Сега си пожелавах да се обади отново. Но той не го направи. И по някаква причина това ме накара да искам да плача още. Вместо това си дръпнах една строга лекция и посветих остатъка от вечерта да чистя апартамента, за да не ми остава време да мисля. 25. На следващата сутрин едва успявах да се съсредоточа в работата си от мисли за Харпър и шотландеца, вмъкнал се в живота ми и обърнал го с главата надолу. Харпър не отговаряше на съобщенията ми, така че се наложи да звънна на Джейсън и това ме вбеси. Добре, увери ме той. Хубаво. Трябва да се захващам за работа. До вечера ще дойда около 7, ако е удобно. Аз ще бъда в ресторанта, но Джилиан иска да останеш за вечеря. Мога да остана. Благодаря. Затворихме и изпитах силна потребност да звънна на Кейлъб и да споделя с него колко съм огорчена от гнева на Харпър. Но едно обаждане нямаше да е достатъчно. Преди да съм успяла да премисля, написах съобщение. Свободен ли си за обяд? Отговорът му дойде удовлетворително бързо. Кейлъб, за кратък да. Можеш ли да дойдеш до офиса ми? 12:30. Усмихнах се и му написах, че ще бъда там. Не много по-късно влязох в високата гранитна постройка в финансовия квартал, помещаваща множество различни компании, в това число и Кототех. Приближих до рецепцията, съобщих кого съм дошла да видя и те позвониха в офиса на Кейлъб. Рецепционистката ми подаде временен пропуск. На 10-я етаж. Посочи към асансьора. Показах пропуска си на охраната и се качих в пълния асансьор, който ме отведе до 10-я етаж. Бях посрещната от просторна приемна с огромно бюро в центъра. На извитата стена зад бюрото бяха монтирани сребристи букви, изписващи Koto Technologies. Имаше сиво канапе в форма на полумесец, разположено около стъклена масичка за кафе. Жена в костюм чакаше седнала на него с лаптоп в скута си, а пръстите й се движеха по клавиатурата с светкавична скорост. Зад бюрото седеше млад мъж с слушалка, прикрепена на ухото. Взираше се в мен, така че се насочих към него, а токчетата ми зачаткаха по черните плочки на пода. Ава Бриворд. Усмихнах се. Тук съм да се срещна с Кейлъб Скот. Младият мъж кимна. Очаква ви. Госпожице Бриворд. Насочих поглед вляво и заварих в мен да се взира жена на неопределена възраст.
Беше облечена в светло сив костюм с панталон и блуза в меко розов цвят. Пепеляво кестенявата й коса беше подстригана късо и оформяше стегнати кадрици около лицето й. От глава до пети цялата беше безупречна, от гладката и кафява кожа без нито бръчица до перлите по мокасините и прада. Да. Аз съм Елизабет. Подаде ми ръка с идеален маникюр. Личен асистент на господин Скот. Стиснах я. Приятно ми е да се запознаем. Той е в среща, която се проточи малко повече от очакваното, но докато чакате, мога да ви предложа кафе. Усмихна се леко, преди да се обърне и да поеме по коридора до нас. Последвах я и от плочките преминахме на покрит с мокет пот. Навсякъде миришеше на прясна боя. Отминахме индивидуалните офиси и достигнахме открито пространство, което помещаваше бюро и зона за чакане. Зад бюрото имаше голяма врата с висяща на нея сребриста табелка, на която пишеше «Кейлъб Скот, финансов директор». Не успях да се спра и изпитах гордост заради него и успеха му. Елизабет се отправи към една от масите, на която имаше кафе-машина. Как го обичате? Но преди да съм успяла да отговоря, офисът на Кейлъб се отвори и при вида му нещо в гърдите ми потрепна. Той задържа вратата с една ръка и сведе поглед към човека, който в момента се намираше наполовина в офиса му и наполовина извън него. Когато въпросната особа изведнъж опря длан в гърдите му, откъснах поглед от Кейлъб и го насочих към нея. Цялата се напрегнах. Привлекателна и много висока платинена блондинка му се усмихваше кокетно. Беше облечена в много сходен с моя костюм, но тялото й наподобяваше такова на модел и краката й бяха безкрайно дълги. Е, предложението ми още важи, чух я да казва с дрезгав глас. Ако имаш нужда някой да ти покаже Бостън, аз съм човекът. Кейлъб кимна, но за щастие, не се усмихна. Ще го имам на ум. За сега се нуждая да организираш екипа си. Ако ли не, ще трябва да ги освободиш, Джен. Разполагаш с 2 седмици и после останалият мъртъв товар ще трябва да си иде. Тя отдръпна ръка, но самодоволната усмивка не напусна лицето й. Няма да се стигне до това. Добре. Хвърли поглед към мен и ако се съди по отсъствието, на каквато и да изненада, явно вече беше доловил присъствието ми. Особено ми допадна начина, по който се смекчи изражението му. Имам среща за обяд. Мисля, че приключихме. Усмихнах му се и стрелнах Джен с поглед. Тя разходи изумения си поглед по цялото ми тяло и промърмори. Разбира се. После се отдалечи. Не си направих труда да проверя дали надзърна през рамо. Бях прекалено ангажирана да се възпирам да не затичам към Кейлъб и да обвие ръце около него. Здравей! Той ме дари с онази полуусмивка, която толкова обичах, и затвори офиса след себе си. Здравей и на теб! Целуни ме! Като че дочул безмълвната ми молба, щом го достигнах, той се наведе и залепи на устните ми нежна целувка. Усетих гъделичкане, все едно молеха за още. Лис, произнесе той над главата ми и ме прегърна през кръста. Връщам се до час. Имате среща след 40 минути, отвърна тя с извинителна гримаса. Срещата ви с госпожица Грантън малко се проточи. Той въздъхна. Хубаво. Ще се върна след 40 минути. Поведе ме обратно натам, откъдето бях дошла, с длан, опряна собственически на кръста ми. Постарах се да се отърся от нуждата да разпитвам за въпросната госпожица Джен Грантън, но установих, че е невъзможно. Запазих тона си лековат, когато попитах. Коя е платинената блондинка? Кейлъб се поколеба за секунда, преди да отговори. Шеф на маркетинга. Иска да спи с теб, уведомих го, все едно вече не му беше известно. Да, ами, нека иска. Притисна длан по-плътно към кръста ми. Не правя такива неща на работното място. Струваше ми много да не напрегна тяло заради този коментар, който беше редно да гласи. Не желая да правя секс с друга, освен с теб. Нали не ревнуваш? Поинтересува се, докато се качвахме в асансьора, а в тона му се прокрадна веселие. За щастие, асансьорът беше празен, та можах да отвърна. Целуни ме отзад. С удоволствие, промърмори той в ухото ми. Все още бях раздразнена, както на него, така и на себе си, задето изпитах ревност. Взирах се ледено напред и се постарах да пренебрегна допира на ръката му. Кейлъб въздъхна и се отдръпна от мен, а асансьорът спря и се качиха още хора. Чак като стигнахме на партера, върна длан на кръста ми и внимателно ме поведе навън.
Няма причина да ревнуваш, произнесе сговорчиво и ми задържа външната врата. Очите ни се срещнаха, като направих крачка да мина пред него, но бях спряна от следващите му думи. Ти си всичко, от което имам нужда. И макар да бях искала да чуя именно това, не успях да спра обзелата ме меланхолия, защото в края на изречението нямаше засега. Въпреки това то увисна между нас и аз забързах напред, като отместих поглед, та да не съзре объркването в очите ми. Как е Харпър? Опита се да смени темата Кейлъб, когато се присъединихме към тълпата на тротуара. Беше горещ ден и слънцето напичаше безмилостно главата ми. Завидях на бизнесмен пред мен, нахлупил бомбе. Прииска ми се шапките да бяха по-присъщи на дамското бизнес облекло. Би било толкова симпатично, много в стил 40-те, и би послужило да предпази скалпа ми от изгаряне през лятото. Харпър. Имах желание да говорим за това. Тогава защо сега се дърпах? Дали беше заради напомнянето, че рамото му няма да е завинаги наоколо, та да се облегна на него? Въздъхнах и повдигнах рамене. Не ми говори. Глухият ми тон го накара да хване ръката ми и това ме накара да го погледна. Ще и мине. Знае, че я обичаш, Ава. Готова съм на всичко за нея. Хватката му върху ръката ми се затегна и в очите му пробяга нещо, което не схванах напълно. Да, и това също го знае. Само с теб би разговаряла и наистина има нужда да говори за това. Разбирам, че не искаш да я притискаш, но поне се опитай да научиш от нея какво точно се е случило. Ще се гневи на всеки, направил опит, но ти си единствената, която може да я накара да се отпусне. Обмислих съвета му и установих, че е прав. Идеята да говорим за емоциите и ме плашеше, защото не исках да я отблъсна. Знаех обаче, че трябва да го направя, преди да ги е погребала напълно. Да ги зарови просто така, би означавало, че съществува отчетливата вероятност в някакъв момент в бъдещето да изплуват отново. Значи съм постъпила правилно. Знаеш, че е така. Престани да се само наказваш. Ти как би се чувствал, ако се беше случило с някоя от сестрите ти? Не можеш да ме убедиш, че не би се винил, задето не си взел мерки по-рано. Познавам те, Кейлъб. Той кимна, а очите му се вледениха заради мисълта. Права си. Така е. Но бих се радвал моята приятелка Ава да ме увери как вината не е у мен. Усмихнах се кротко на отговора и топлината в думите му успокои част от напрежението ми. Бих го направила. Благодаря. Не само за това, което ми казваш, но за всичко, което направихте за нас с Харпър в събота. Ти и Джейми. Няма нужда от благодарности. Пусна дланта ми, но само за да плъзне ръка на раменете ми и да ме придърпа към себе си по път към кафенето. Сгушена до него се чувствах в безопасност. Семейство Лутън живееха в средновековно ранчо в Уинтроп само на 30 минути от града. Керамидите имаха бонбонено син цвят и от Харпър знаех, че бяха вложили много труд във възстановяването на голямата къща. Реших да се откажа от вечерята в 7 и звъннах на Джилиан да попитам дали вместо това мога да намина след обед, като се уговорих с Стела, че ще наваксам с работата, след като се върна от посещението си при Харпър. Идеята да поговоря с нея, да се помъча да я накарам да бъде откровена, заобиколена от семейство Лутън и децата им, ми се стори нелепа, защото щеше да бъде невъзможно. Паркирах на алеята в страни от къщата и ми се почувствах глупаво, задето сърцето ми блъскаше като бясно в гърдите. След краткия обяд с Кейлъб така и не бях намерила покой и знаех, че няма да се случи, докато не поговоря с Харпър. Нещо, което ми се струваше, че е нужно да направя, след като тя вече се беше възстановила от части. Здравей, Ава! Джилиан се показа от входната врата на верандата, а аз поех през градината към стълбите. Здравей! Как си? Попитах и се качих при нея. Тя ми се усмихна уморено, с което ме изненада. При всички случаи, когато бях прекарвала време с нея, кожата на Джилиан неизменно имаше бронзов блясък и лешниковите й очи бяха ведри по начин, съответстващ на онази непоклатима аура на енергичност, така присъща на спортистите. Днес и кожата и очите изглеждаха помътнели. Тя имаше изтощен вид. Имам 3 деца и воинствена гостенка, която, честно казано, ме накара да се ужася от това децата ми да станат тинейджери. Като се изключи това, добре съм. Отминах я и влязох в красивото преддверие на дома им. Пред мен се разкриваше обширно стълбище от орехово дърво с светло-сива пътека през средата. Вляво се виждаше официална гостна с малък роял в ъгъла.
Вдясно пък беше по-голяма по размери, всеки дневна с видимо често употребявана го в диван, кресло и табуретка, масичка за кафе, телевизор и множество джунджури. Централен елемент и в двете помещения бяха модерните газови камини от стъкло, никоя от които не беше запалена, тъй като беше юни. Тя просто е неспокойна, отвърнах на коментара на Джилиан. Не цели да е дразнеща. Знам. Джилиан кимна. Джейсън се съгласи да й позволи утре да се върне в кухнята. Вероятно така е най-добре. Съгласна съм. Децата на училище ли са? Да, всъщност тъкмо се канех да ходя да ги прибера. Първо ще ти покажа пътя до стаята на Харпър. Настанихме я в студиото за гости в задната част на къщата. Поведе ме по край стълбите в разпрострени на голяма площ, кухня и трапезария. Двойка френски прозорци пред нас извеждаха в двора. Възхитих се на модерната трактовка на селска кухня. Имаха светло-зелени шкафове, дебели плотове от масивна дървесина, правоъгълна мивка от бял порцелан и съответстващ кухненски остров. Между шкафовете имаше вградена керамична печка с няколко фурни, която явно предлагаше всякакви екстри. Свободно стоящият хладилник с фризер беше един от най-големите, които бях виждала някога. Кухнята беше огромна, акцентирана с медни аксесуари и тенджери, висящи от стойка на срещу положната стена. Прелест, посочих към кухнята. Благодаря. На лицето играй на широка усмивка. Нашата гордост и радост. Глътна по-голямата част от бюджета ни. Имайки предвид, че Джейсън беше главен готвач, не се и съмнявах. Двойни врати вдясно от нас ни въведоха в напълно зареден килер. Врата в дъното на килера ни изведе в малък коридор. Джилиан се закова на място и посочи към края му. Студиото за гости. Благодаря ти. Надявам се. Снижи глас. Надявам се да успееш да я разприказваш. Не може да държи случилото се вътре в себе си. Кимнах. Знам. Веднага щом Джилиан си тръгна, почуках на вратата. Джилиан, казах ти, че не се нуждая от нищо, промърмори Харпър отвътре. Така че натиснах бравата и отворих. Харпър седеше сгушена в кресло в ъгъла на прелестна стая. В центъра й беше поставено голямо легло, а срещу него имаше стойка с телевизор. Вратата до него водеше към прилежащата баня. Зад креслото имаше френски прозорци, извеждащи в странична градина. Слънчевата светлина оформи ореол над главата на най-добрата ми приятелка, когато тя вдигна очи от книгата и изпусна драматична въздишка. Счупената китка бе отпусната в скута и видът на гипса ме накара да потръпна. Мислех, че ще дойдеш по-късно. Затворих вратата зад себе си и пуснах чантата на леглото, преди да го заобиколя, за да се изправя пред нея. Лявото й око вече беше значително по-добре, макар че синината около него беше станала черна. Оттокът на носа й беше спаднал, а шевовете на слепоочието и веждата й бяха малки, спретнати и чисти. Разцепената й устна също не изглеждаше чак толкова зле. Независимо от всичко, стомахът ми се преобърна заради нагледните доказателства през какво е преминала. Трябва да поговорим. Не искам да говоря, отговори упорито тя. Ще говориш. Ние ще говорим. Снижих се на колене и старателно подпъхнах полата под себе си. Аз ще започна, подхванах, като издишах треперливо и забелязах Харпър да се мръщи заради явната ми нервност. Чувствам се виновна, задето не те притиснах по-настойчиво да разкараш Винс. Също така се чувствам виновна, че моите съмнения по негов адрес усилват твоето чувство за вина. Потресена съм, че изобщо изпитваш вина, защо ти не си човекът, който е отговорен за тази ситуация. В един или друг момент от живота ни всеки от нас се е доверявал на погрешния човек, Харпър. Случва се. Скапано е, но се случва и трябва да се научим да си прощаваме от време на време. Харпър се взря намусено в мен. Леле, направо мина към хубавата част, а? Не дай. Посегнах към здравата и ръка я отместих от корицата на книгата. Това съм аз. Ава, не си въобразявай, че можеш да се скриеш зад нападките си и че аз няма да прозра през тях. Бъди откровена с мен. Тя отклони рязко поглед и проскърца с зъби. А после усетих да стиска съвсем леко ръката ми. Аз. Търпеливо я зачаках да продължи. Харпър преглътна и накрая бавно прехвърли очи върху мен. Не мога да повярвам, че позволих на някого да ми причини това. Отново. Това е много различно, незабавно вметнах. Аз също не знаех, че Вин се способен на това.
Мислех, че просто е неотзивчива псевдорок звезда, която не е достатъчно добра за теб. И също така съм сигурна, че ти също не си знаела на какво е способен. Остана ли при него, убеждавайки сама себе си как случилото се е било изключение и се дължи на наркотиците? Не. Вслуша ли се, като те убеждаваше как не е искал да те нарани? Не. Позвани ми да дойда и да те прибера оттам. Искаш ли да се върнеш при него? Боже, не, изстреля тя и дръпна ръка от моята. Що за въпрос е това? Въпрос, който трябваше да ти задам, за да видиш сама, че не си закотвена в емоционално и физически нараняваща връзка с този човек. Той демонстрира на какво е способен и ти веднага му обърна гръб. Не исках да се обадя в полицията. Какво говори това за мен? Говори, че не си искала непознати да изравят грозни спомени от миналото ти. Просто си искала да се махнеш и да продължиш напред. И да го оставя да причини същото на друг, измънка тя, а в очите й личеше колко се обвинява за това. Тогава не си мислила за това, миличка. И никой не може да те вини. Ти трябва да ме виниш. Отнесох се с теб толкова зле, задето постъпи както е редно. По бузите й се стекоха сълзи. Прибутах се напред, опрях ръце върху коленете и отпуснах брадичка отгоре им. Да, и това продължи цели 2 дни. Но както и да е, ясно ти е, че винаги може да ми кажеш всичко, щом имаш нужда от това. Затова е семейството. Да сме добри едни към други, да сме мили и любящи през 99% от времето и да прощаваме за този 1% случайни гадости. Тя обърса буза, но сълзите продължаваха да капят. Аз му го позволих, Ава, прошепна. Бях в толкова силен шок, че дори не се опълчих. А после... Всичко, за което успявах да мисля, беше как някой ще се обади в полицията и хората ще научат какво съм оставила да ми се случи. Стоях кротко и търпях побоя. През целия ми живот никога не се е случвало да не отвърна. Аз се боря. Тогава защо лежах там като страхливка? Аз съм страхливка? Не. Надигнах се, за да я стисна за раменете, с което я принудих да ме погледне в очите. Не си страхливка. Ти си един от най-силните хора, които познавам. Очите ми се замъглиха заради моите собствени сълзи. Това просто се случи, не си го предизвикала ти. Не допускай да те промени, Харпър. Моля те. Как да не го направя? Повдигна печално рамене. Толкова се стараех да остана открита към хората, независимо от всичко. И виж къде ме отведе това. Раменете й се разтресоха под дланите ми и тя зарида по-силно. Само теб, Ава. Имам само теб. Ти си единствената, на която се доверявам. Придърпах я към себе си и усетих сълзите и по кожата си, докато хлипаше, притисната към шията ми. Държах я здраво, но онова, за което купнех, беше да избухна в плач заедно с нея. Защото се боях за нея. Страхувах се, че това ще я озлоби. Ше-ше-те, утеших я и я погалих по косата. Нямаш само мен. Виж къде се намираш. Джилиан и Джейсън са ти такава опора. И все още си изключителен и преуспяващ сладкар. Никой не може да ти отнеме това. След известно време тя се успокои и се отдръпна. Надигнах се да взема салфетки от банята, та да си обърше носа. Усмивката й беше немощна и несигурна. Какво съм, бебе, нали? Имаш предвид, маце, пошегувах се и седнах на ръба на леглото. Завъртя очи. О, да, никога не съм изглеждала по-шик. Е, никога не си изглеждала по-заплашителна. За щастие, тя се изкиска и ме стрелна с признателен поглед. Ето това ми е нужно от теб. Необходимо ми е ти, както и всички други, да не ме третирате, все едно съм от стъкло и е възможно да се счупя всяка секунда. Искам към мен да се отнасят като към просто Харпър. Не като към Харпър, момичето, пребито от бившето си гадже, онзи надрусен музикант. Добре. Кимнах. Мога да го направя. И в духа на темата ще те попитам. Чувала ли си Винс, откакто го пуснаха под гаранция? Приятелката ми изкриви лице, но не заради мен. Да, звъня ми. Снощи най-накрая вдигнах и му заявих, че ако не престане да ме търси, ще подам оплакване за тормоз заедно с обвинението за побой. И после му затворих. От тогава не е звънял. Добре. Озадачих се заради внезапно мекия израз на лицето й. Какво? Попитах. Тя повдигна рамене. Просто... Чудех се за тепиник. След всичко, което ми разказа за него, за това колко си го обичала, така и не успявах да си обясня как си могла да си тръгнеш, макар да ти е изневерявал Джема.
Не го схващах. Как така спираш да обичаш някого, защото е допуснал грешка? Понякога се питах дали в началото си се само заблуждавала. Дали разстоянието не е било онова, което те е накарало да го преодолееш. Не си го обяснявах, защото част от мен още обича майка ми. Очите й наново се напълниха със сълзи. Не онази, от която си тръгнах, а майката от детството ми. Онази, която ме обичаше повече от всичко. Не мога да се накарам да спра да обичам майка ми. И затова не разбирах това с Ник. Но сега го разбирам. Предателството му е било удар в сърцето, докато това на Винс беше удар в лицето. Буквално. Толкова значим момент, че погубва всяко хубаво чувство, съществувало преди това. Да, прошепнах. Не е ли редно да се чувствам така и по отношение на майка ми? Тя обърса ядно сълзите си. Има ли нещо, което не ми е наред? Не, няма. Отново приближих към нея, защото изпитвах нужда да я докосна, да я утеша. Сърцето ми се късаше, защото нейното страдаше така. Както изтъкна самата ти. Онази, която обичаш, е Грета, назовах майка и по име. Майката от детството ти. И аз смятам, че тя е била различен човек от жената, която си изоставила. Потърках я по гърба в опит да я успокоя, а когато дишането й отново стана равномерно, произнесох възможно най-кротко, може би е добра идея да разговаряш с някого. Харпър се скова под допира ми. С психиатър. С терапевт. Някой, който да ти предложи безпристрастна и рационална гледна точка, та да престанеш да се обвиняваш за напълно нормални чувства. Мълча толкова дълго, че се почудих дали не е било грешка да повдигна темата. Но после постепенно се отпусна и прошепна. Би ли дошла с мен? Знам, че няма да те пуснат да влезеш, но... Можеш да ме чакаш отвън. Очите ми се замъглиха от сълзи на радост, които закапаха, когато се наведох да я целуна по челото. Каквото кажеш, Харпър. Готова съм на всичко. Обичам те, Ава, прошепна с дрезгав от емоции глас. И аз те обичам.